Има нещо. Бог ми открива, че живота ми е провал и пътува към трето небе. Не може в това състояние, в състояние на провал, да пътува до трето небе. Кой пътува до трето небе? Апостол Павел. Не става така. Че я прегледам, а не идите ги разпространява също така там за масоните. Масоните са тайна организация и това, което се пише, нищо не е вярно. Те никога няма да напишат нещо, което се отнася от тях. Печатат се милиони екземпляри на протоколите и се пръскат по арабския свет, за да настроят арабите срещу евреите. И това се твърди, че го правят евреите. Все едно ние да си печатиме, да настроиме всички тук европейски държави срещу нас. Това не е верно. А вие, нашите мили брати и сестри, ги пръскат тия протоколи. Не дейте, не се занимайте, старо. Не се занимайте. Печатани са в Ленинград на времето, в Москва, къде ли не? А знаеме, че 90% от Централния комитет на КПСС бяха евреи. Не се занимайте с тия работа. Отличате си вниманието. Верно е, има, искам да ви кажа, че сионисти значи в действително сионисти за хълма Сион, който на евреите не го казват Ц, а казват Ц. И се настройваме срещу евреите, а идете там и вижте обикновения евреин си е като нас. Човек работи си, гледа си работата и така нататък. Но се заплитаме в работи, където не ни е работа. Същото и с Европейския съюз, също и с Европейския съюз е като Съветския съюз. Няма какво да се заблуждаваме. Това е положение. И така, каквото Господ нареди, това ще бъде. Бог издига царе, Бог сваля царе. Бог издига министър-председател и президент, Бог сваля президент. Той ги прави. Ние, християните, не може да участваме в тия тълпи да викаме долу. Защото оставаме като ние, които викаха долу Исус и искаме Барава. И после, знаете какво стана? Тия дето казаха разпни го, 1 милион и 100 хиляди и беха избити около 200 хиляди разпънати. Тия, които са викали разпни го, са отишли, защото, така казва, ръка, която пролива кръв и нейната ще се пролее. Затова моля ви се, не дейте разпространява неща, които не сте ги прочели, не са. Некой ми е дал една книга и аз сънувам, че някакъв черен грозен седи там, седнал на раклата и вчера прегледах книгите. И една някаква книга, Иван Николов си е писал името отгоре. Мария Магдалина, блудница и не знам каква. Това не е верно, това е клевета. Запомнете го това. И тия книги се четат и аз слушам от амвоните на Бачо Киров. Първият човек, който веде вас, кръстналия Христос, е проститутката Мария Магдалина. Никога не е била проститутка. От църквата е обявена за равно апостолка. Тя е била болна, обсебена, била е болна от шизофрения, имала е бесове в нея. И Господ е изцерил. Но това е лъжа. И се пишат глупости и после страдаме. Защо? Защото говориме клюки и клевети против светиите. Това не е верно, разберете го. Аз ги чух там и по Набачо Киро, Мария Магдалина, проститутка. Кой ти каза, че е проститутка? Откъде го измисли? Ама една книга пише. Ама то пише, кой пише в тия книги? Антихристи. Затова, ма не чувате, говори брат Димитър, абе, четете си Библията, бе. Абе, четете това Слово Божие, в него има дух и живот, бе.
Тие богослови пишат се богослови и философстват и пишат хиле неглупости и си пълниме главите и после мислиме и се отклоняваме от пътя на истината. Во времето Клавдия Василевна пуснаха и на мене ми дадоха една. Клавдия Василевна ходила на небето, после ходила в Ада, па после пак отишла на небето, па не знам какво било, и се пръскат по всички църкви. Клавдия Василевна, ама чули брат Петър за Клавдия? Чух. И се моля, Господи, кому служи Клавдия Василевна? И чувам, на КГБ. Разбрахте ли? Не може, нали, тя си описва живота, че е проститутка, че не знам кой е отишла на небето. Ма нема да отиде на небето, не може да отиде. Нищо нечисто там не може да отиде. Не може нечисто да отиде там. Затова не ги разнасяйте, моля ми се, внимавайте. Сега аз не съм го чел, плацебо, мисля, че това беше некое лекарство на времето, ама... Лекарство за всичко. Лекарство за всички болести. И тогава да затвориме болниците и това лекарство да си купим. Плацебо какво означава? Плацебо. А, плацебо. Какво означава? Плацебо. Това е лекарство. Това е нещо, което няма нищо лекарство. Ето къде са. Това е лекарство. И много хора, които го видят, и се смятат, че става проститута. Той използва тази дума, за да покаже как Бог го лекува. И Бог да лекува за всички болести. Не си нещо, че приема? Не, чета му от дума, че е бил политик, че се е занимавал с не знам какви работи. Това е лошо написано. Аз имам друга книга. Книгата Демоните е от него. Бил е шериф, не знам какъв, както и да е. Добре, четете си Божието Слово. Сега, да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, Отец, Син и Святия Дух, благодарим Ти, Душе Святи, че ни събра на това място в името на Господ Исус Христос на вечерна молитва. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, Ти ръководи това събрание. Да, Господи. Молим Те, отвори сърцата ни, това, което ще четем, Божието Слово да се запечати в ума и в сърцата ни и да ни даде сили да го изпълняваме, защото в Твоето Слово има дух и живот. Да, Господи. И помогни ни, Господи, да опазим вярата си, за да преминем в живота. Много хора считат, че живота е тук на земята. 70, 80, 100 години, а ти казваш, по-добре е, ако те съблазнява ръката от сечия, да влезе в живота с една ръка. А ако ти съблазнява окото, извади го, по-добре да влезеш в живота. Явно е, че става живота, който е вечен в вечността. Да избягваме съблазните. Господи, помагай ни да Те следваме. Помагай ни, защото без Тебе сме слаби и немощни. Амин. Макар, че се явяват учителите, които казват, християнинът трябва да бъде силен, мощен и така нататък. Ние обаче уповаваме на Теб и знаеме, че мощни и силни си само Ти. И затова Те молиме да ни помагаш. Господи, Ти знаеш колко много болни чакат ние да се молиме за тях. Ние Те молиме за брат Васил да го възстановиш и цариш, да го помилваш. Молиме Те за дома на стара Розалия. Освободи дъщеря и Кристина. Молиме Те, Господи, за Стоян, който и за Симеон, които търсят работа в София, помогни им да си намерят подходяща за тях работа. Молиме Ти за квартира на Йонка и майка и Роси. Господи,
Ако е волята ти, вразуми тази сестра да ги държи през зимата, да не ги изпъжда. Ако не, намери, молиме те, подходяща квартира за тия хора точно зимата. Молиме те за Валентина, благодариме ти, че тя се надига, вече сяда. Господи, раздвижи си краката и ръцете. Ние те молиме за нейното пълно и изцеление, но преди всичко и помогни да мине през пълно смирение, за да може да действаш. Между нас е дошла за първ път една сестра, чийто син имат проблеми с жената, с която живеят, без да са венчани, взимат трева и се бият. Ние те молиме, ти променяш сърца и вътрешности, да се докоснеш и до сина, и до тази жена, да промени сърцата им и да им дадеш възможност, желание да пожелаят да оставят тревата, да оставят наркотиците, за да не погинат и душите им. Благослови това наше събрание, молиме те за помазание свише, молиме те за всеки един от нас, мини от глава на глава, душе святи и чрез силата на изцелението, очисти ни и цели ни от всяка немощ и от всяка болка и опази ни, ето, настъпва грипна епидемия, ние те молиме този демон на грипа да не се докосва до домовете на християните, както някога ангелът отминаваше домовете на ония, върху които имаше от кръвта на агнето. Сега те молиме, Господи, на Господната трапеза и на причастието, ние взимаме от кръвта на агнето и те молиме ангелът да отмине домовете ни. Молиме те и за цяла България, за дечицата, за учениците. Господи, смамри го този демон на грип, да изчезне и да се махне от територията на страната ни, от града ни. Молиме те за мир в София, мир в България. Молиме те за мир в Йерусалим. Господи, слава да бъде на името ти. Дай ни сега благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и благодат за благодарение. Слава да бъде на името ти. Поклон на святото ти име, свята Троица, един Бог в три лица. Поклон на името ти. Амин. Амин. Боже се. В твоето слово има дух и живот, един танк. Да. Ефектина, един пумпа от Ефектина. Ами той е лъже лукавия. За Йонка и за майка виждам една землянка. Еми нещо следи какво функционира. За Христо. За невенчаните наркомани виждам два леопарда да се бият. Това са демони. И демона на грипа отива при непослушник. Демона на грипа обикаля непослушните. Какво трябва да правим? Най-големият проблем и на християни, и на нехристияни е послушанието. Послушанието. От опит ви казвам. Дойде нов човек. Нов човек дойде тук. Миналата събота идва тук една сестра, заведени при нейн роднино там. Човека за първ път. Каквото му казахме, това направи. И веднага Бог го изпълни със сила, той не виждаше, светна ми пред очите, почна да вижда, надигна се, не можеше да стане. А когато става дума за вярващи хора, те почват да мъдруват, почват да умуват. Не е така. Искат да стане изцелението както те кажат. Не както Бог казва, както те. И това никога няма да стане, разберете го. А всичко това се прави от непослушание. Те си направят разни схеми, разни планове, как ще стане изцеление, то не става. Няма да стане.
Какво се иска? Пълно смирение и послушание. Бог се противи на горделивите. Бог се противи. Представете си, отивате в болницата, трябва ви направят операция и казвате на хирурга: чакай сега да ти кажа как трябва да ми направиш операция. Трябва да направиш това, онова, да направиш и така нататък. Няма да стане. Същото правим и с вярата. Господи, това направи, но не може да командваш Бога. Как да го направи? Смирявате се. Милост. Сега има такова учение и командват Бога. Сега аз ти давам 100 лева, Господи, искам да ми върнеш 10 000. Няма да ти върни една стотинка, няма да ти върни. Пазарлъци с Бога не може. Разберете го. Това учение не го внасите тук. Той е просперитет, дето иде от Торонто. Не го четете, не го пипайте. Това е лъжа. Това са лъжливи учения. Християните сме призвани. Апостол Петър казва: ако страдате за Христово име, радвайте се за такава участ и въздавайте слава на Бога. Радвайте се за такава участ. А ти, учители, казват: Христос е страдал, апостол е страдал, ние обаче няма да страдаме, защото те са страдали вместо нас. Не е така. Християните минават през страдания. Добре, кажете една песен. 718-та песен. Thank you.
Продължаваме с Евангелието от Матея. Стигнахме до коя? До пета глава. И като видя народа, той се възкачи на планината и когато седна, учениците му се приближиха до него. И той като отвори устата си, поучаваше ги и казваше: блаженни бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божи. Блаженни изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени и пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта изгуби сила, с какво ще се направи солена? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от човеците. Вие сте светлината на света. Не може се укри град, който стои на върх планината, нито запалят светило и го турят под чиник, под крина, а на светилник и свети на всички вкъщи. Тъй да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят Небесния ваш Отец. Амин. Амин. Проповедта на планината от 5 до 8 глава, някои я наричат Конституцията на християните. Това, което прочетахме за блаженствата, това са качествата на ония, които ще пребъдват заедно с Господ във вечността. Некои разчитат на едно, на друго блаженство, но тия неща, които Господ говори на планината, са в пълно противоречие понякога с това, което светът харесва. Слушах едно предаване една сутрин неделя, има благовестие, и водещата Анна Мария Кръстева говори точно върху тия блажените нищите духом и се обажда някой писател. Представи се, аз съм писател, еди кой си. Как може да говорите да лъжете народа, че блажени, блажени са силните духом, великите са блажени? Този писател явно е в страшна заблуда, защото той не знае какво ги очаква великите. Какво са направили великите? Напълни са земята с кръв. И тук са били велики. Обаче после, после къде ще бъдат? Блаженни нишите духом. Кои са тия ниши духом? Много хора считат за християните, че сме общедушни, че сме такива страхливи и не знам какви. Когато беше земетресението във Вранча, предния ден сънувах сън, че в завода ми пишат характеристика, диктуват там и отчетничката Лиляна се казва, ще пише. А партийният секретар диктува: Петър Велев вярва в Бога, защото е много страхлив. И той се надява някакъв по-голем, като някакъв измислен Бог да му помага. Това го сънувам. Но сега
тая нощ да ги нападне страх и ужас. Това беше следващата вече. Стана земетресението, на другия ден аз отивам на работа и като сега си спомням, там на седали, а Лиляна си беше сложила, нещо си оправяше обувката така на стола и аз казвам, какво стана бе с нощи, как прекарах? Ужас! Щяхме да се изпотрепяме по стълбите надолу. И аз казвам, а пък аз нали съм страхлив, си спях спокойно. И тя изведнъж замръзна. Е така, крака и на стола, е така. И ме зяпа, нали съм страхлив, си спях спокойно. Защото има един, дето ме пази и нема нищо страшно. Когато сме в неговите ръце, нема страшно. Е това са бедните духо, дето не разчитат на себе си, дето не се перчат. Домоуправителът беше голем герой. Кара се с хората, това донесе ми една бланка да попълна там, идвам след 15 минути да я взема, звъни, попълни ли я? Викам, ти лутни си, какво ще го попълвам това ми? Ама как може? Другаро началник на доброволния отряд, моля ви да ме приемете за ваш служител, обещавам да изпълнявам всички заповеди и наредби на началника на доброволния отряд. Викам, взимай си тоя буклук и не ме занимавай с тия работи. Ама ние трябва да пазиме колите на хората ви, пазете ги. Пазете ги в колите на хората, това не е моя работа. Но по време на земетресението жена му вика, остави детето, остави мене и надолу по стълби, те живеят на 7-ми етаж. Вика, ще изпотрепя хората, избега там, е, на поляната. Чакай бе, не бой се бе, герой. Така че много често героите в живота в действителност са най-страхливите. Най-страхливи. Трябва човек да има и страх. Ние не говориме, има един страх, който е благороден. Който е страх? Страх от Господа. Страхът от Господа е начало на всяка мъдрост. Разговарях с генерал Михо Михов и аз му казвам, абе, вие лейците сигурно сте много безстрашни. Не ви е страх, безстрашни, той вика. Безстрашни лейци не приемаме. Защо? Ще си изтрепат народа ви. Те трябва да се страхуват, че ще направят катастрофа, трябва да се страхуват също с шофьорите. Безстрашните шофьори, вижте какво правят по пътища. Безстрашните шофьори ще мина на червено, она пък ще мина на жълто. Вчера е станала една катастрофа там, младост. Точно така. Единия ще мина на червено, она тръгва на жълто и точно са треснали и се помлели. Защо? Защото разчитат на себе си. И така, бедните духом са страхливи. От кого? От Бога. Те имат страх от Бога, когато решат да излъжат, да откраднат или нещо да направят, те ги е страх от Бога. И какво означава това? Ами пазят съвестта си чиста. Това са бедните духом. Съвестта им е чиста. Некой е казал, писател, най-добрата възглавница е чистата съвест. Много хора не могат да спат по цели нощи. Защо? Ами, защото съвестта им не чиста, защото се направи порази, защото са предавали, защото са вършили зло. И те са герои, и те не са бедни духом. А те са герои, ама съвестта им не чиста и не могат да спат. И така блаженни сте, ако сте бедни духом и ако у вас има страх от Господа. Защото страха от Господа не прави хората страхливи. Напротив, те, ако прочетем житията на светите, ще видите, че изобщо не са страхливи. Макар че са ги мислили за свети Василий и казва, ние по принцип сме кротки хора, ние сме смирени хора, християните. Но когато докоснете вярата ни, става въпрос за вярата ни, говориме и не се интересуваме последствията.
въобще не ни интересува последствията, когато трябва да защитим името на нашия Господ. Защо? Ама защото знаем, че Той може да ни защити. И тогава се ядосал Той управител и казал, а ако до утре сутринта не се откажеш от Исус Христос, сутринта ти режа главата. А Той му отговаря, утре сутринта ще бъда същия, но искам и ти да си същия. През нощта пристига една делегация, сина на императора се е разболял и лекували се, мъчили се лекари, специалисти, знахари, нищо не помага. И тогава некои от прислужниците му казал, има един човек, който може да помогне на сина ти. Кой е това? Ами Василий, той е християнин. Веднага го докарайте тук. И така Василий заминава да се моли за царския син и царския син оздравял. А управителът искал да му реже главата. Така че бедните духом не са такива, каквито си представят хората, че може да ни мачкат, може да правят какво си искат с нас и ние се съгласяваме на лъжата, съгласяваме се на кражбата, за да бъдем... Не е така. Нема да споменавам имена, но сами може да се сетите какви поразии са направили великите, така наречените велики хора, велики пълководци, велики. Какви поразии напоили са земята с човешка кръв. И народа ги величае. Наполеон, Тоя, Тимур, не знам кой, Александър Велики, Хитлер, Сталин, Мао, напоили са земята с човешка кръв. И те сега знаят, и ако ви отвори Бог очите да ги видите къде се пържат, ще видите колко са велики и какво им е величието. И така по-добре е да сме бедни духом, да не се правим на герой. Аз ви казах сега преди малко за изцеленията. От опит ви казвам, хората, които са бедни духом, които нямат никакви претенции, Бог ги изцелява. Но хората, които идват и седнат тук и са дошли, каквато и да е претенция, Бог не ги изцелява. Какви са претенциите на вярващите? Аз съм от 4 поколения евангелска християнка. Моя чичо е владика, дядо ми е бил свещеник, баба ми е вярвала, сяда тук и така си отива. А той, който седне тук и вика, какво има? Ами голем грешник съм, обаче съм закъсал Господ, ако може да ми помогне и Бог му помага. Е, той е бедния дух. Оня великия си замина с претенциите, с които е дошъл, с тех си отива. С тех си отива. И казвам ви това от опит сега, понеже знаете, ходим по домовете, молим се за болни. Той, който почва да претендира, че така трябва да стане, че онова трябва да си остава неизцелен. Оня, който каже какво трябва да направя и го направи, получава изцеление. Спомнете си за Наеман и Елисей. Какво каза Елисей? Иди се потопи там в реката Йордан 7 пъти и проказата се изчезне. А в Сирия има такива бистри реки, Фарфара и Явана, не мога ли там да се потопат, а тая мътна река ли ще се топе тук? Ако искаш. Ако искаш да оздравееш, трябва да се потопиш в мътната река. И той се ядоса. И аз мислех, вие, че той ще положи ръце върху мен и се моли на него, а той вика, иди там се потопи бреката. Обаче слугата му по-мъдър от него, по-мъдър от генерала и генерала се съгласява накрая. Той му каза, господарю, ако беше ти казал да направиш големи работи, да направиш нещо тук, да направиш много голем, ти щеше да го направиш, нали? Щех. Ами, потопи се 7 пъти в реката.
Потопи се 7 пъти в реката и какво стана? Проказата изчезна. А ако беше се потопил 6 пъти, щеше ли изчезна? Не. Не. Реката ли го изцели? Не. Кой? Послушанието. Послушанието. Разберете го. Разберете го. Имам една сестра, която Бог е изцелил от шизофрения и има някакви проблеми. И аз си казвам, докато не изпълниш това, което ти казвам, няма да бъдеш изцелен. Има други проблеми. Това, което искам от нея, е петък, събота и понеделник, когато имаме такива служби, да не ми се обажда. А тя точно тогава се обажда по телефон. И не може да се откаже. Не може, аз го казвам удоволно. Да ме чуе. Петък и събота и понеделник не искам да ми се обаждаш. Защото си чета нещо тук, нали, гледам, си имаме служба, да се моля, да се подготвя. Обаче тя не може да го изпълни. Не може. И си стои така. И аз нямам, казвам ми, че когато тя иска да моли се за мене, нямам никакво помазание и присъствие, когато се моля за мен. Защо? Защото не иска да послуша. Защото има своя воля. И това не е само с нея. Ето казвам и на Мира майки, болна от рак. И Святия Дух ми каза, да яде зеле и Бог ще изцели. А, зеле ще ям. Ще си купа и ще ям дини. И яж дини. Оздраве ли? Не оздраве. Отиде, оперира. Извадиха един тумор, колко детска главичка. Ама след една година яде дини, яде и нищо и половина. Защо зеле? Не знам. Ако беше послушала, Бог щеше да изцери. Бог щеше да изцери. Не е зелето ще изцери, а послушанието, че тя се покорява на това, което каза Святия Дух. Макар че, нали, по-късно научихме, че американците са открили някакви лечебни екзими, какви са в зелето, които унищожават раковите клетки. Но послушанието, Кристабела, молиме си за нейната дъщеря, Диляна, и аз си казвам, тя не яде. Ни яде, ни пие вода, нали, вече е отслабнала, не мога да кажа, че анорекция или нещо друго, но не може да яде. Вземи телешко месо или пилешко месо и го вари, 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 тя не може да яде, но бульона и дай да пие по-малко бульон. А, не! В телешкото месо и в пилешкото месо те ги инжектират там, за да растат бързо. Това са отрови. Абе, цял народ яде тия отрови, па не сме измрели, па онзи ден показаха две жени, столетници и ядат. И ги питат, кой ядете? Всичко. Ама не сте ли вегетаран? Не сме вегетаранци. Ядем и сланина, и пилешко, и телешко на 100 години. Две сестри. А аз ще им направя бульон от моркови. И няма да стане. Защо? Защото не иска да послуша. Бульона няма да е цели. Ама послушанието е цели. И тя ми се сърди, сега ми писала три листа писмо. Излагаш ме там, даваш ни за пример, и ми давам ви и ще ги давам за напред. Всички ония, които като им кажеш, направи това и те правят обратно, то ще ви давам за пример. За да знаете, че няма да стане. Няма да стане, защото Господ иска да види послушанието ви. Ама кой си ти? Ама аз знам, ама аз съм завършил библейско училище, ама аз съм еди какъв си доктор по богословие, каквото ще да си, ако не си послушен, нищо не си. Нищо не си. Защото ние знаеме такива богослови, които ги изучават и в богословския факултет, които
са писали дебели книги, тия дебели книги казват, как може 21 век той културен свят да вярва, че има рай и ад. И той е богослов, който се изучава там в богословския факултет. Как може? Ами може. Може, аз знам, че има ад, знам, че има рай. Знам. И го вярвам. И Господ не може да лъже. Господ не може да лъже. Така вървиме натам. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. За какво плачеме ние? Зависи за какво плачеме. Ето ако, когато е пълна залата, ако попитаме който и да е от вас, ще кажа, че е преминал през различни скърби, за да намери Господ. Защото он е, който всичко му е наред, той не му трябва Господ. Той вика, яш, пи и весели се, имаш за много години. А Бог му се присмива и казва, тая нощ ще изискам душата. И всички ние, и аз съм минал през различни изпитания, през различни скърби, и моите роднини са минали. По този път Господ ни прекарва през тези скърби. И сега върви едно фалшиво учение по евангелските църкви, че християните трябва да не говорят за скърби, да не говорят за болести, да не говорят за изпитания. Даже чуваме от амвоните казват, абе там на болена ливада всички са болни, защото говорят за болести и изпитания. Верно ли е това? Не. Ама не е верно, разбира се. Не всички сме здрави, затова сме добри. Не всички сме здрави. Не всички сме здрави, затова идваме. Ама разбира се, ама не, ама всеки, защо? Защото през тия скърби и изпитания апостола казва, ще се пречистим като златото и ще отпадне шлака. Това прави Господ. Човек, който никога не е боледувал, когато никога не е страдал, никога не е плакал. Знаете какъв човек е това? Жесток. Жесток. И ако му кажат, избий 1000 души, той ги трепе. Защото никога не е усещал болката. Такъв човек става жесток човек. Разбира се, може човек да е здрав и да е милостив, но така е наредил Господ. Всяка твар е обречена на тление. Рано или късно тя остарява и отива в тление. Искаме, не искаме, това е. Но тук Бог говори за тия, които ще бъдат граждани на Небесното царство. Това са хората, които плачат с ония, които плачат. Те може да нямат нужда да плачат, но плачат с ония, които плачат. Така казва Исус. Радвайте с ония, които се радвате и плачете с тия, които плачат. А ние такива ли сме? Какво стана там с добрия самарянин? Нападнаха го разбойници, прибиха го, обраха го сигурно, прибиха го на ранихо и той лежи на пътя. Минава един левит покрай него, поглежда го и си казва, вей, какви лоши хора има, как са го набили този човек, и си заминава. Минава свещеника покрай него, поглежда го и, ха, сигурно си изневерил на жена си, има нещо за да те набият, то не може така, ти си виновен. И той се заминава. Идва добрия самарянин, превързва му раните, качва го на довичето и кара в страноприемницата и плаща там на съдържателя. Каквото похарчи, като се върна, ще ти възстанова. Нито го пита кой те би, защо те би, какво си изгрешил и аз ви казвам, нали, давам този пример. Пред вратата на Пирогов не ги питат, ти изневери ли на жена ти, ти открадна ли, ти какво направи, а какво правят? Бързо ги вкарват там и ги обработват. Не ги питат какво са съгрешили.
Такива трябва да бъдат християните. Едно време е имало милосердни сестри, сега са медицински, но дано и медицинските да са милосердни. Защо това милосърдие е много важно? Много е важно, по-надолу ще видим какво значи то. Да сме милосърдни. Е, верно е, сега една медицинска сестра е болна, и викам, беше ли милостива, викам към тия, дето пъшкаха в болницата. Ами вика в болницата, като почне някой да мрънка и да пъшка, аз отивам при него и викам, ей, човече, тук не е сладкарница, а е болница, нема какво да мрънкаш. Тук не е сладкарница, тук е болница. А викам сега, ти като си закъсала, а ти като си закъсала. Разбирате ли какво става? И така, да бъдем блаженни, когато около нас плачат хората, страдат, измъчват се и да не бъдем жестоко сърдечни. Това иска Господ от нас. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята, вече съм го казал много пъти, за братовчет на баща ми, Никола Велев, почина. И аз сънувах, че пред Божия престол, съдята слиза от престола, подава му ръка и казва, Николе, радвай се ти, спечели вечен живот. Отидах си на село и питам, бе, жив ли е Никола Велев? А, преди 2-3 дена го погребахме. Ти спечели вечен живот. Най-кроткият човек в селото. Когато говори, просто гласа му е такъв мек, приятен. Не знам да е бил владика или патриарх или някакъв свещеник или проповедник или голем християнин, но беше най-кроткият човек. Блаженни кротките, те ще наследят земята. Но и кротостта е какво? Дар от Бога. Дар от Бога. И представяте ли си, ако всички водачи на моторни превозни средства бехме кротки, какво щеше да става? Нямаше да има 1000 души на годината избити. И сега онзи ден един таксиметр шофьор ме води. Ми той кротичко си кара, болекичка. И тръгнахме, аз мисля, че закъснеем, отиваме на погребение. А той вика, не бой се, ще стигнем на време. Пуска ги да го задминават, кротичко, полекичка и стигнахме точно на време. Е, и да речеме, че стигнете 10 минути по-рано. И какво това? И какво това? Али айде половин час по-рано. Пътуваш за Бургас или за Пловдив и стигаш половин час. Гониш и рискуваш не само себе си, ами живота на тия, които са по пътища. А блажени са кротките, защото те спокойно, кротко ще отговарят. Имах един работник в бригадата, Краси. Беше изключително кротък човек. Каквото и да стане, каквото и да го навиква, той се усмихне. А иначе беше мъдър човек. Мъдър, кротък и спокоен. Един ден го попитаха, бе, Краси, наблюдавам те, откъде взимаш това спокойствие? Той е мир в душата, много си кротък. Нападата, викат срещу тебе, ти кротичко им отговаряш. Искам и сега да съм такъв, нали, когато те хулят, кротко да отговориш. А той ми отговори, не знам откъде е. Баща ми е летец, бил е военен летец, сега е в гражданска авиация. Но аз и този въпрос са ми го задавали много хора. И аз съм мислял по въпроса. И си мисля, че от атмосферата, в която ние с брат ми сме живяли, и брат ми е като мен кротък.
Аз не съм чул пред живота си моята майка да се е възпротивила на баща ми нещо и да каже, това не е така. Не съм чул баща ми да нарани, да укори майка. Не съм ги чул. Може в наше отсъствие да са се били. Обаче и аз и брат ми не сме ги чули. В нашия дом цари мир и спокойствие. Мир и спокойствие. И в такъв дом естествено е, че ще се родят кротки хора. И тия кротки хора ще бъдат граждани на Небесното царство. По-късно обаче научих, че дядо му, може и това да има значение, дядо му е бил еврей, а баба му е българка и има малко еврейска жилка в него, но беше много кротък човек. Нали? Важно е да бъдем кротки, когато ни нападат. Аз съм ви казал този пример за себе си. Идваха, наказаха ме и ме назначиха за бригадир на най-пропадналата бригада, за да може и мен да ме провалят. Обаче тогава тая бригада от последна стана първа. Идваше партийният отговорник на монтажа там и ме дразнеше, ти ли си най-големия работник, бе? Ти за къв си имаш, бе? Ти кой си, бе? Професор такъв. А аз си свиркам, тогава си пех, любимата ми песен беше не в красиви речи и молви, и си тананикам, и той бика, крещи около мене, аз и мълца, той вземе един чук, удари по тезяфа и бесяваме твоето спокойствие и бега по пътеката. Може би сега не съм такъв, но тогава бех такъв. Нали? Страхливия, дето иска отгоре да има някой, който да го пази. И благодаря му, че ме е опазил. Благодаря му. Опази ме от отровите, от в биологическия факултет, дето ме нахраниха. Опази ме от инцинираните автомобилни катастрофи. Опази ме от тока в пети енергоблок. Опази ме от солната киселина. Опази ме от метила. Ето, на него уповавах. Нишия духом, опази ме и благодаря му, и в съдния ден ще стане явно. Тие, които са се гласили да ме тровят и да ме унищожават. Защо? Защото Господ каза, ще изпиете нещо смъртоносно и няма да ви навреди. И сега, когато срещна тия убийци по трамвайте и превозните средства, те се стъписват, мислят, че отдавна съм умрел. Изкачват от трамвая и бегат. Чакай да бе, стой бе! Владимиров, чакай да се видим! И един ден се звъни на вратата, излизам аз. Тук ли е живял Петър Иванов Велев? Да, тук е живял. Кажете, какво има? Ами ние, вика, сме неговите наследници. Ау, така ли? Вие ли сте наследници? Викам, аз съм Петър Иванов Велев. И те надолу постолите. Чакайте ви, наследници, къде бягате? Те са ме отписали и вече искат да стават и наследници хората. Откъде сте, бе? Те викат, еми от Негошево сме. Не знам, някой ден трябва да имаме с брат Христо да ги прегледа на тия от Негошево, да си намеря наследници. Не се радвам, но онзи ден научих нещо. Дойде една медицинска сестра, леля ми беше болна от грип, и тя на вратата: Боже, Боже, на децата и възрастните хора бием по половина ампула, а на тая сега възрастна ме карат да й ударат две ампули наведнъж. Това го казва пред мен. И аз казвам на Лео: Милео, чули какво каза сестрата? Дай да се откажем от тия инжекции. Дай да се откажем от тия инжекции.
Но тя имаше много големо доверие на лекарите и казва: не, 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 нека си ми ги удари сестрата. Нема, а тя се трепере, жената, и удари инжекцията. Аз отидах му бач Киро и усетих нещо, сърцето е туп. И викам, нещо стана. Отивам там, комшиите. А аз, баба Ана, нещо не е добре. Знам, викам, разбрах, че не е добре. Какво стана, бе, сестра ми? Ами както седех ми и се говоря, а! Инфаркт и си замина. Но само след, може би, един месец, директора на поликлиниката, тот инфаркт и той замина. Не се радвам за него. Ама, разбирате ли, сега тая сестра, която е болна, я питам, ти некой път карал ли са ти да удариш инжекция някаква такава, както на Лелев? Ами да, вика. Казаха ми там на една жена, болна от рак, удари две ампули морфин и да си замине, да не се занимава с нея. И ти какво направи? Ами казах на доктора, ти иди удари морфин. Иди ти, защо ще ме караш мен? И тогава се опитаха да ме уволнат, обаче аз бех по разпределени и не можаха да ме уволнат. Не искам да сега да се оплашат от лекарите и да кажат, всички доктори са такива. Но аз знам, нямам доверие, защото когато бех отровен и бех в болницата в Пета, не Пета, тогава беше работническа, не знам кога беше там на гарата, и ми изписват, 10 души доктори са разписали, здрав и трудоспособен, всички параклинични изследвания в нормални стойности. Аз съм се подул цели и не мога да хода. Отивам в поликлиниката в Младост и казвам, не съм закусил, може да ми вземете кръв и урина. Взимат ми кръв и урина, обаче кръвта се съсирва в епроветката. И аз си отивам. Сутринта рано-рано доктор Филипова пристига и казва, веднага трябва да постъпите в болница. Кръвта ми е много лоша, вие сте много тежко болен, вие сте отровен. И аз си подавам епикризата, тя прочете, дигна рамене така, завърте се и духна и си замина из вратата. Разтарашуваха ми апартамента, аз пазих тая епикриза, да я показвам на тия, дето викат, нищо имали сте, християните, никой не ви е закачал, никой не ви е гонил. Обаче, некой е идвал в апартамента, разровил и епикризата и другите неща, които ми беха снимките, ги няма, вземали са ги да... Да не би некой да пострада. Е, какво да им имам доверие сега? Сега на днешните доктори, лекари имам доверие, но не на всички. Защо? Защото съм бито куче, дето викат хората. И съм пател. И тия хора, атеисти, безбожници, са се подписали. Само един, като излизах, напусках болницата и то невролога, ме извика пред един друг лекар, аз бех целия от, като ръце, крака беха като тесто. И той натиска, тук и то си остава, натисна ми тук пръста, то не се покрива. Не се изпълва. И той ме заведе там при друг лекар и каза, е, той човек здрав и трудоспособен ли? Преди, вика, един месец разписах една епикриза на един като тебе, а той падна тук пред вратата ми и умрявайки. И сега повече такива епикризи не разписвам. Беше невролог. Аз сънувам. Дядо Антони, Петре, напускай болницата, защото ще те ликвидират. Сутринта идва
лекуващата лекарка. Ами нищо не намираме, вие сте здрав и трудоспособен. А, така ли? Еми добре, изписвайте. И тя се стресна и вика, ама как ще живеете? Пред Бога ми говорят. Тия думи тя ви каза, как ще живеете? Но и съм здрав и трудоспособен, ще работя и ще живея. Едва съм се прибрал до вкъща. Но ето ме, 84-та година, въпреки всичките премеждия, стоя на вона и Господ ми дава сили и понекога стоя по 6 часа, понекога по 10 часа на вона и не се изморявам. Защо? Защото Той дава сили отгоре. Той дава сили отгоре. Но какво трябва да бъдем? Кротки. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. В една друга Библия е написано блаженни гладните и жадни за справедливост, защото те ще се наситят. Но правда и справедливост са сестри. Апостол Петър казва в дома на Корнилий, а у всеки народ оня, който обича правдата и върви по правото, угоден му е. Угоден му е от всеки народ. Корнилий не беше християнин, той не беше новороден, не беше кръстен със Святия Дух, не беше... Но беше християнин, беше вярваш, молеше се на Бога. Даже още не беше станал християнин. Апостол Павел дойде, Петър дойде да му благовества. Но той какъв беше? Жаден и гладен за правдата и човек, който върши правда и обича правото. И сега ние може да сме жадни и гладни за правдата поради някои беззакония на човеците, поради неправди извършени върху нас самите и да жадуваме да видиме правдата. Иисус казва, че тие, които жадуват за правдата и за справедливостта, ще се наситят. Защото в небето няма да има неправда. В небето няма неправда. В небето няма грешки. Там е пълна истина. Съвършена истина. Блажени и милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Милостивите са великодушни. Ние трябва да показваме милост не само към ония, които страдат несправедливо, но и ония, които справедливо страдат. Справедливо страдат, пак да бъдем по-милостиви. По-милостиви към тях. Е, нашите съди в България сега са па много милостиви. Фащат крадци, разбойници, пуснат ги, ония пак ги фаща полиция, те пак ги пуснат, пак ги фащат, пак ги пускат и така. И са много милостиви, обаче има неща, които не може да бъдем милостиви към тия, които вършат безобразия, които изнасилват деца, които убиват младежи. Какво трябва да се направи с тях? Еми да, те са били дрогирани, те са били пияни. Милостиви тук означава също така да проявя милост към гладния.
към жадния, към болния, да проявим милост, която можем да му помогнем. Можем да го превържем. Можем да го нахраним. Тук имаме една сестра, на която дадаха там известна сума за нея и семейството й. И аз се сърнувах, че с едно парче хляб захапала и е щастлива и усмихната. Той, който и помогна на тая сестра, я направи щастлива, че има какво да яде. Този човек е милостив и Бог ще му покаже милост на него, когато нахрани гладните, когато напоим жадните, когато обуваме босите, когато облечем голите и тогава ще проявим милост към тях и Господ ще каже: дойдете благословените от Отца и наследете Царството Небесно. Защото гладен бех и ме нахранихте, жаден и ме напоиме. Господи, кога сме те видяли? Доколкото сте сторили това, на един от най-малките на мене сте го сторили. На един от най-малките гладни. И знам, ще кажете, сега, но има и хитреци. Ами има, какво да ги правим? Хитруват някой, мързи ги да работят. Има една приказка, децата ме учили за мравката и щореца. Мравката пита щореца, где така? Ами, калинката е болка и съм канен на свирня. А когато сняг забръска, що ще правиш ти зимъска? И ми срам, не срам. А тя му отговаря: аз пък няма да ти дам гиди дърти марзелам. И сега обаждат ми се, братя, Бог да ги благослови. Нямаме дърва, но дървата съберат летото, бе, брати и сестри. Летото съберат дървата. Ако отидете в някое село или из провинцията, ще видите септември месец до всека къща с товарени дърва, режат ги, подреждат ги и зимата си вадат оттам и си горят. А те, наши братя, сега закъсали, нямат дърва. И какво да правим? Нямаме дърва, умираме от студ. Ами, и те като щурец. Еми ще им покажем мило сама, през лятото да се подготвят за зимата. Некои казват, молят се, викат: Господи, искам да те видя. Еми, добре, ще го видиш, ама видиш, има условия. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бог. Очистете сърцата си и ще видите Бог. Ето, има условия. А некои братя казват, нали, че Божиите благословения са безусловни, никакви условия, но тук вижте, има условия. Бедни духом, плачещи, кротки, гладни, жадни за правда, милостиви, чисти по сърце и така нататък. Това са все условия. Тогава ще влезем в Небесното царство, когато ги имаме тия качества. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божи. Но не такива миротворци, каквито беха миротворците в миналото, ходеха по конгреси и такива симпозиуми за мир, конгрес за мир, конгрес за мир. И там на този конгрес за мир едни казват: за да нема мир на планета са виновни англо-американските империалисти. Другите видят: за да нема мир са виновни комунистите. За да нема мир
И там се ядат и се хапат като кучета и викат, че са отишли на конгрес за мир. Ако им четете докладите, ще видите какъв конгрес е. Какъв конгрес е, едни други се ядат, едни други се обвиняват, че няма мир. А защо няма мир? Какво казва Библията? Какво казва пророк Исея? Този свят е като развълнувано море и свърля само тиня и кал. И продължава. Няма мир за нечестивите, така казва Господ Бог мой. Няма мир за нечестивите. Оттам има проблема. От греха, не от американските империалисти, от комунистите, а от греха. Оттам идва липсата на мир. И много семейства няма мир. Не са им виновни нито империалисти, нито комунисти. А е виновен греха. И какво? Кои са тия миротворци? Това са миротворците, които помиряват хората. Когато дойдат и ти кажат: абе, снаха ми е една мързелива, тя е такава, тя е инаква, ти трябва да й кажеш, сестро. Тя ти е снаха и тя е съпруга на сина ти. И когато ти говориш срещу снаха си, пърлеш камъни върху сина ти, защото те са едно тяло. Или ако дойде свекървата и говори против зет си, т.е. тъщата, трябва също да ни кажеш. Зет ти и дъщеря ти са едно тяло. Когато говориш против зет ти, ти говориш против дъщеря ти. Това трябва да правим ние. Така ли? О, това е разбойник. О, тая пък каква била лоша. Това трябва да правят миротворци. А не да разнасяме клюките. Той е такъв, он е инакъв. И да помиряваме хората. Да им помагаме да се помират. Мирният договор започва с думите. Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небето. Бог иска да се помириме. Как се помириме? Ами като се смириме и поискаме прошка. Даже казва, ако брат има нещо против тебе, не ти имаш нещо против тебе, а той има нещо против тебе, иди му поискай прошка. И как ще му поискам, той е виновен. Абе иди му поискай прошка. И ще видиш резултата. Защото той, който е сгрешил, дявола не му дава да дойде и да кажеш съжалявам. Той му казва, не бе, ти си прав бе. Не бе, какво ще искаш прошка? А той, който е наранен, на него му е по-лесно. Той не е сгрешил. Ти отива и каза, извинявай, прощавай и нещата се оправят. Казвам ви го от опит. Дойде при мен един от работниците, аз си гледам. Ти не бе, ти за къв се мишли, ти си така бе, ти какво си направил бе, ти така, ти си ме... Ще ме караш аз тука, само аз да работя, аз не съм само този цех, тая бригада. Вика, вика, креща и си отиде. На другия ден седи на тезяха гузен. Аз влизам, отивам при него и викам: Ненчо, абе вчера съм ти дал повод нещо и ти се напърли върху мене. Кажи, какво съм сгрешил? Не бе, не бе, не си виновен нищо бе, аз какво ми стана бе? Извинявай бе, прощавай. Разбирате ли? А и може да сме дали повод. Да си мислиме, че сме прави, но може да сме дали повод да ни се нахвърлят върху нас. И затова помирете се. Помирете се с братя си, с сестрите си, защото няма да има и царение, когато ние не сме се помирили с най-близките. Ето тук с една сестра. Викам, има ли човек, който да мразиш? Да. Кой? Майка ми. Защо? Еми я там зад мене, вика тя на детове пантале и седи. Еми защо тя е православна, вика? Е това основание ли е да мразиш майка си, че тя е православна? Ма тя не иска да се покая. Тя не иска да се покая.
А ти покая ли се? Покаяш се. И мразиш майка си. И това покаяние ли му викате ви? Да мразиш баща ти или майка ти, това покаяние ли? Гордост! Фарисейска гордост! И няма изцеление. И за такива хора не може да има изцеление. Трябва да простиме на всички, ако искаме и Бог да ни прости. Блажени изгонените заради правдата, защото тяхно е царството небесно. Горе е жадни заради правдата, а тук гонени заради правдата. Кои са тия гонени заради правдата? Гонени са ония, които говорят истината. И ако мене гониха, Исус казва, и вас ще ви гонят. Ако вие говорите това слово, и вас ще ви гонят. Защо? Ами защото правдата изобличава нечестивите. Тя ги изобличава. Те не могат да търпат. Ние началото казахме за добрата съвест. Оние, които са с гузна съвест, ако има между човек с чиста съвест, те не могат да го търпат. И търсят начин и се дразнат. Защо? Ами защото не са на един дух. Защото те са от другия дух. И блажени са, ако заради правдата ви притесняват и ви гонят. За това, че сте казали истината. Че говорите истината, че говорите правдата и ви преследват. Блажени сте. Защото ще бъде ваше Царството Небесно. Блаженни сте вие, когато ви хулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каквато и да е лоша дума заради мене. А за да казват лоши думи заради него, ние трябва да кажем, че сме християни. Не да се криеме, а да кажем, аз съм християнин. Когато става дума и тогава, о, Христа, о, ти не си добре. Ти не си добре. Извикаме директора на завода, но ти вика, долу се говори от цеховете, че ти си бил християнин. Ами християнин съм. Ами ти вика, не си добре, вика. Е, какво не съм добре? Ама болен си, вика, от шизофрения. Болен си от шизофрения, щом вярваш в Исус Христос. Знаете ли какво стана? Дъщеря му се разболя от шизофрения и се самоуби. Ние си мислиме, че така може да бръщолевим каквото трябва и каквото не трябва. Не може! Не може да се говори. Петре, ти си добър работник, дисциплиниран, съвестен, добър специалист. Но си много заблуден. Ама много си заблуден и объркан. Какво бе, другар Владимиров? Ма вярваш в Исус Христос, бе, ама той не е съществувал. Исус Христос е мит като крали Марко. А викам, ти обичаш ти го, скочи и умруци, така ви. Мразе го, мразе вашия Христос. Ааа, точно това доказва неговото съществуване. Как? И как можеш да мразиш нещо, дето го нема? Нали го нема? Защо го мразиш? Ми не знам. Аз знам. Аз знам защо го мразиш. Защото в него е духа на Антихриста и той мрази нашия Господ. Не се заблуждавайте. Този свят мрази нашия Господ. Може да се правят на християни да изпълняват някакви ритуали, като един от бившите президенти. Аз съм православен атеист. Другия пък казва, почитам и уважавам всички традиции и обичаи на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Какъв е това човек? Ами антихрист. Антихрист. И затова не може нашия дух да бъде в мир с него, доколко зависи от нашите живеят в мир.
ще го почитаме като президент, обаче по-натам него има друг дух и затова мрази Христос. Радвайте и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени пророците, които бяха преди вас. Които бяха преди вас. Ще ви гонат, ще ви унижават, ще ви се присмиват, ще ви се подиграват. Радвайте се за такава участ, казва апостол Петър. Вие сте солта на земята, но ако солта загуби сила, с какво ще се направи солена? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли бън и да се тъпче от човек. Когато Исус говори тия думи, солта не е била рафинирана като сега. Солта се е копаяла заедно с други смеси, с треви, солени, осолени треви и тя е обесолявала. И обесолената сол се е хвърля по пътеките и по пътищата, защото за нищо не струва. Ние сме солта на земята. Солта е много малинко, но без нея манджата е безвкусна, нали? Без сол е блудкаво яденето и безвкусно. Освен това, солта има голямо значение за здравето на човек. Тя е много малинко, но не знам дали знаете. Когато индианците са пленявали европейци, те са им давали да ядат много ядене, но това ядене не е имало грам сол. И макар че са се хранили много добре, но без сол, те са били немощни и не са могли да бягат. Затова ясте безсолно, никаква сол, а бялата захар, бялата сол и бялото брашно са най-големите врагове на човека. Не може без сол, бе хора. Не може без сол. Опитайте и вижте, не ясте никаква сол и ще видите какво става. Да и почне да не мога да ходи. Имаше некои предаване с трима професори, лекари, мисля, че беше на Пирогов единия, който вика, а те спорят там на телевизията единия, не, народът трябва да много яде, българския народ много сол. А той му казва, може ли да дадеш на сина ти една буца сол да я изеде? И той, как ще изеде? Ами, ще я изеде ли синът? Нема да изеде. Еми нема да изеде. Той ще си близне колко му трябва. Бог е поставил един биологичен часовник и той ни показва кога ни се яде сол, кога ни се яде сладко. Сега, диабетици не трябва да яде сладко, ама той им се яде сладко. Ами не трябва да ядеме сол, ама не може. Ония, които тръгват по тия програми, закъсват със здравето. Ето аз съм бил при 100 годишни хора, дедо Иван, сестра Ана. Какво яде през живота си? Всичко! Дедо Иван, какво ядеше? Всичко! Сега питат тия две жени, някакви столетни. Какво ядехте? Всичко! А алкохол? Е, помъничко пивахме по една чаша винце. Докато ние казваме, нито капка, нито капка. Защо ви казвам това? Защото дълголетието е отгоре. Дълголетието е отгоре и се дава на праведните хора. И казвам, праведният сит на дни отива си в дълбока старост. Дълбока старост, сит на дни. Нечестивия не може да стигне до половината на годините си. Половината са 60 години, защото Бог е казал, границата е 120. Човеците до тук, до 120. Некои ще стигнат 120. Половината са 60. Не може да стигне нечестивия. Защо? Ами защото греховете го мъчат. И тук
за нишите духом се сещам. Цар Давид казва, нечестивия бяга, когато никой не го гони. Никой не го гони, той бяга. А праведният е смел като лъв. Защо е смел? Защото Бог стои зад него. И не го е страх. И така, вие сте солта на живота. Малко сте, но вашето присъствие, ако християните бъдат изтребени от земята, земята ще бъде унищожена. Ще се разкапе човечеството. И макар да сме малко, макар нашите думи да не се чуват, въпреки това, макар и малко, ние сме наистина солта на живота, солта на това общество. И вярват или не вярват атеистите, трябва да признаят. Такъви са били Кирил и Методий, светите братя, светите седмочистеници, свети Иван Рилски, светите мъченици, Георги Софийски и други, избитите около 200 свещеници, избитите тайно пастири, осъдените на смърт 4 католически свещеници и разстреляни заради правдата. И те, макар да са преминали, остават да бъдат сол. Имената им, спомена им за тях е сол на живота. Искаме, не искаме. И атеистите ги празнуват. Нали, аз знам по откровение, че между тях са и Васил Левски и Христо Ботев. Макар че Христо Ботев пише някакви стихотворения там, които да е, доколко са негови не знам, защото знам, че някакви неща са изобачавани. Те обичаха своя народ и доказаха, че обичат народа си, като умряха за народа. Няма по-голема любов от тая някой да даде живота си за народа. И затова са при Бога. И атеисти, и комунисти, и безбожници, и те празнуват и честват паметта на Ботев и на Левски, а и на другите български светии. И така те са били и са, продължават да бъдат и светлина. Християните са... Истинската светлина е Господ Исус Христос, но християните трябва да бъдат отражени на тая светлина. Да отразяват светлината, както луната отразява светлината на слънцето. И каква е тая светлина? Ние трябва да кажем истината за благовестието. За благовестието, че Господ е пратил Сина си, има надежда за всяка жива душа. Докато диша, има надежда да бъде спасена тая душа. Защото е обещано последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Какво трябва да направи? Да призове името Господне. За спасението няма условие, че трябва да бъдеш кротък, смирен, трябва да бъдеш жаден за правдата и така нататък. За спасението е само да повярваш и да кажеш: милост Господи, прости греховете ми. И след като са ти простени греховете, тия неща вече трябва да ги има. След като са ти простени, може и преди да са ти простени да ги имаш. Но ако мислиш, че си кротък, че си жаден за правда, че си миротворец и така нататък, и си мислиш, че не си загрешил, мамиш себе си. Не само, че мамиш себе си, но и правиш Бога лъжето. Понеже Бог казва: всички, всички, влизаме и аз и ти, съгрешиха.
Обаче бомбоните не казват следващите думи, защото са неприятни. И извършиха гносни дела. Това го казва псалмопевец. И не са достойни да бъдат прославени. До един, обаче, казва апостол Йоан, имаме ходата на небето. И когато ние казваме, милост Господи, милост! Господи, вярвам, че ти умря за моите грехове. Тогава Исус казва, аз съм християнин. Чухте ли го? Той каза, че е християнин на ангелите. Тичате там да му помогнат. Или се кае някой, такъв бе, грешник, убиец, крадец, лъжец, мошенник. Съжалявам, помогни ми да изправя живота си. Ангелите се радват, казва Исус. На небето е радостен празник. Нежели когато някой праведник се кае, нали, нема нужда. Не извършил убиец, аз съм убиец. Не е откранал, аз съм крадец. На небето е радостен празник. И какво става след това с тия граждани на небесното царство, които са още тук на земята, те са запечатани. Тук да не се подплъзнете, че това учение за предопределението няма предопределение. Исус казва, волята на вашия Отец е да се спасят всички човеки. Само, че човеците не искат да се спасяват. Те не искат, аз съм ги чувал. Не ме интересува дали ще бъда в рая или в пада. Искам да ме няма. Искат човека да го няма. И така, вие сте светлината на света. Вие трябва да светите в света. Как? Една сестра я попитаха, бе, защо повярва Бога? Как повярва? В нашия вход имаше вика едно семейство, което се различаваше от другите човеци. Другите се карат, бият, псуват се. Те са кротки, внимателни, учтиви с всички. Децата им кротички, възпитани. И аз един ден ги попита, бе, какви хора сте ви? Абе, какви хора вие се различавате от другите? Вие не сте като другите, бе. Вие да не сте от друга планета. Ами ние сме християни. Е, па и аз съм християнка. И аз мислех вие, че съм християнка. Ами, елата ни на гости, ще поговорим. Като почнахме да говорим, и се оказа, че аз само по име съм християнка. Една сестра от Видин ми се обади, нали, попаднал е мирен договор и каза, аз мислех, че съм християнка, аз мислех, че не съм толкова грешна. И като прочетах този мирен договор, се възвърсих. Ми аз се намирам на много места в този мирен договор. Викам, и аз се намирам. И много хора се намират. И това е задачата да видим, че сме грешни. Господи, прости ни греховете. И тогава на небето е радостен празник. А не когато се правиме на светци и на не знам какви си. Сега прочетах някакъв руски свещеник, може ли 21 век човек да спаси душата си? Ми може. Но между другото пише, че сега не може, вика сега, да се подвизават християните в тия трудове, в които са се подвизавали първите християни. Защото сме много горделиви. Днешните човеци сме много горди, много знаем, много сме културни, много сме не знам какви. И не може, вика, да се очакват такива трудове, защото ще се възгордеем. И така, бъдете светлина. Така и тая сестра, като ги посетих, казва, ужасих се колко съм грешен. И какво трябва да светиме?
с философиите си, с укорите към човеците ли, как да светим? Ето пише как. Тъй да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. А по амвоните се казва, нема нужда от дела. Нема нужда от дела. Има ли нужда от дела? Еми има. Да видят добрите ви дела и да прославят ваше небесен Отец. И сега ми се обаждат по телефона разни патриоти, нема да даваш примери с мюсулмани, нема да даваш примери с турци, нема да даваш примери с такива, ги беха българо-помаци. Ще давам. Ще давам, защото те с делата си показаха, че са по-големи християни от нас. Не вчера, онзи ден бех на погребение и минавам пред гробищата и гледам. Добри, ангелов, добре. Той беше търговски представител в Каир. И аз го познавам. Нали? Бог да го прости. На 80-та година вече. Аз бех 72-та година. Имах проблеми. Нито той, нито другите търговски, нито... Еми, ще буташ, еми, търси се, оправи се. И спреми колата пред френското посолство. Идва едно дете. Умръзнал съм и с това пример. Ама ти се обаждат, нема да даваш такива пример. Детето е на 5-6 години. Аз съм отворил капака, то ми показва белкото и вика, ена, ена. Ена значи тука, на арабски. Бега от тука, бе, ена. Обаче дигам капачката и наистина там служили една ламаринка, пазат от пясъка, там има един, му казват Хамсин. Хамса е 50 дена духа пясък от пустинята, отзатварят прозорци и въпреки това, като седнеш да ядеш, те ти хруска вътре. Колко и да е оттихнато. И поради тая причина са сложили една ламаринка да запазват дълкото от песъка и тя се е разместила, дала е на късо и акумулатора е на кино и не мога да тръгна. Това дете изчезна и след малко идва един мъж, носи два кабела и един акумулатор. Сложихме го там на капака, завъртех, запалих, вада да му плащам, давам му пари, то вика не, не, заради Аллах. Заради Аллах. Такива ли сме ние? Помагаме ли някой, като е закъсал? Закъсах там в пустинята. Извреми водата. Веднага търчи един мъж. Какво става? Ами вика Майя. Майя е вода. Момент. Изчезна. След малко иде с едно канче. Викам то, пък какво си въобразява с едно канче? Аз трябва да източа тази врела вода, да насипа да напълна радиатора. Обаче след него, след малко, идва една жена с една бъчва на главата и така ходи. Свалихме бъчвата, бъркам да му плата. Заради Аллах, не, не. Е, тия хора направиха ли добро, направиха ли ми добро дело? Еми ще ги помна цял живот. Закъсах тук на Сърница, една зима, и изравнила не се вижда къде е шосето. И аз карах една работилница, един зил, заорах в една нива, забусува и не мога да излезе там. И дойдоха два мъже, носат две талпи, дай напред, дай назад, наха талпите по колелетата, дай сега назад. Отидах на шосето. И докато се оправям, нали, и прибирам там, нали, какво сме се мъчили да подлагаме, ватенки слагахме, не помня какво друго, тя ги свърла. И оп, един от тия българо-мохамедани
носят един котел с топло мляко. Вие сте измързани хора, ето ви по едно канче топло мляко, заповядайте и няма да ви го платиме. Не, заради Аллах. Е, тия хора такива ли са? Зли ли са? Такива ли са като тия деца гърмат? Нема да даваш такива примери, давам ги. Цял живот ще ги помня. И в съдния ден, когато Господ ме попита, кои са ти приятелите? Ето ги тия от Кайро, ето ги они от пустината, ето ги тия от Сърница, тия са ми приятели. Те ми помогнах. Затова тия дела трябва да ги имаме християните. Не само да говорим и да приказваме велики, големи приказки. Големи, много големи приказки. А да ги видят хората. И те ще преценят. Идвам си от Камарци, карам баща ми, бехме всички в колата, един москвич имаше баща ми. Ама то дъжд като стена. Не се вижда нищо, аз само гледам осовата линия и ако някой климне, готова е катастрофа. И той вика, спри! И аз спирам. Какво? Не видя ли? Какво да видам? Абе, длъжен си да виждаш, бе, къде гледаш, бе? Ма какво да видя, бе, татко? Абе, ти не видя ли там отляво, че във канавката се обърнала една кола? Ами не я видях. Ама длъжен си да видиш, бе. Длъжен си да гледаш и отляво и отдясно. Давай назад си. Отиваме, един зад се обърнал нагоре с колелатата, хората вътре. Нагоре с колелата. Извадихме ги, те така треперат и то вали дъжд. И баща ми дига ръка, никой не спира. Дига ръка, никой не спира. Ето казвам ви, не искат да спрат. И той застана на осовата линия и каза така. И те спряха неко. Българи, християни, нали? Всички, 80% са християни. Елате тук сега. Ловихме се там зада, раз, два, хоп! И чехме го на шосето. Те хората е така треперат. Завийте се, влизайте вътре. Пробай дали ще запали. Запали. Айде, бързо се прибирайте да не измърнете. И тогава ние си тръгваме. И баща ми казва, на времето да видиш некой закъсал, некъде спрял по шосето и ти да не спреш, да му помогнеш, това означава, че си престъпник. И е така според Божието Слово. Баща ми не знае Библията. Ама какво казва в Писанието? Ако видиш некой, че е в отеснение, че има нужда и го отминеш, и го отминеш, какво правиш? Правиш престъпление. И мислиш си, че оня, който гледа отгоре, не те вижда, че бягаш. Ето ги, добрите дела трябва да ни следват. Добри дела. Тук ако се ударат, ще се избият. Бехме в Германия, мисля, че в Лайпциг ли беше, не помня, трезда ли. Трамвай удари един трамван и го направи на сол. И слезна долу ватмана, слезна тия хората, излезаха два мъже, почнаха да скачат, прегърнаха, смеят се, радват се, отидаха при ватмана, покойно, не се притеснавах. Викам това, ако беше в България, ще се избият. И това преводача, викам, що скачат тия, питай ги. Мишото са останали живи. Та трабанта се е потрошила, но те са живи и здрави и се радват. А ние какво шехме направим? Шехме си сбием. Не видиш ли бе? Къде караш бе? Така че, мили брати и сестри, има нужда от добри дела. Повтарям ви, Жоно Если казва,
Добрите дела не спасяват хората. Спасява ги Господ Исус Христос, жертвата. Това не че го е казал Джон Уесли, но думата, която е употребил. Добрите дела на християните са следствие на това, че са спасени. Ония християни, които са спасени, те трябва да имат добри дела, да се виждат след това, че са променени, че са други човеци, че не са същите. Че не са същите. И така, нека да светне светлината ни и тогава човеците, като видят добрите ни дела, няма нас да ни прославят, а ще прославят нашия Небесен Отец и ще кажат, ето, той човек е вярващ. Затова е такъв. Затова е такъв. Но въоръжете се с тази мисъл, че човеците няма да ви одобряват, няма да ви ръкопляскат. Няма да ви ръкопляскат, когато кажете, че сте християни. Така, до тук следващия път ще продължим. Пета глава. Това е началото на конституцията на християните. Това е, което християните трябва да бъдат, ако искат да бъдат Небесното царство. Не може там да бъдеме окалени до гуша в грехове и да не искаме да ги изповядаме и да не искаме да ги оставиме и да говориме Бог е милостив, Бог е милостив, да, Бог е милостив. Той е милостив, обаче и много строг. Един пастир беше казал, никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Ако имате нещо относно прочетеното слово или имате някаква забележка, можете да кажете, може да питате. Нека да сме наясно по въпросите, които разглеждаме, да не се заблуждаваме. Тук имаме бележки, ще се молиме. Брат Христо казва. Добре го обясни, брат Петре, ама... Добре казал, обясни всичко, ама тук имам малко... Аз не мога да го разбера. Ти добре обясняваш, ама аз не мога да го разбера. Затова, блажени бедните по дух, т.е. първо страх от Бога трябва да имаме и да се смиряваме. Бедните по дух или нищите духом. Това превод протестантския бедни дух, а при тебе нищите по дух. Да, бедните. Значи нашия дух, човек е дух, душа и тяло. Нашия дух трябва да го, нека си с волята да го заптяваме, да не се възгордяваме. Ами да можем да контролираме себе си. Сега има такъв призивник, който беше на спорта. Силно тяло в силен дух. Точно това е да говорим. Дали? Силно тяло в силен дух. Или здраво тяло... Или здраво тяло в какъв дух беше? Здрав дух и какво е? Здрав дух. Нема нищо лошо здраво тяло в здрав дух. Но винаги помнете, Бог се противи на горделивите. Горделиви, здрави, горделиви, силни, горделиви, учени, горделиви, високо умни, горделиви, Бог се противи на горделивите. Абе, гледайте мачовете, аз не ги гледам, ама като почне мача и има изказване на треньорите. И щом каже треньора, а, те са ни лесни на нас, ние ще справим с тех, може да се басираш, че ще паднат. Може да се басираш. Това не един път и два пъти. Аз съм запомнил, българите отидаха да играят в Прага, чехите били много слаби, ние сега ще ги оправим. Пет гола караха чехите на нас и те си дойдоха после. Кажат ли, ами топка е, това е игра, нали? Топка е, сега ще се борим, ако можем, желанието ни е да победим, ще победат. Защо? Защото се смирява. И навсякъде в живота е така. Навсякъде.
Аз това ще направя с такъв план. Нищо няма да направиш. Проваляш се, пропадаш. Не може. Смирявай се. Бог дава благодат на смирените, на тия, които се смиряват. На тия, които... И тия хора, велики хора, да не ги изброявам сега, са били смирени хора, с страхопочитание пред Бога. Заставали са мирно, когато са чували името Бог. Сега хората сме от горделиви нагоре. Ние знаеме, ние разбираме, ние можеме, ние. И Господ ни се чуди и каза, айде да ви видя, вие. И като друсне веднъж и вие като мишки бегаме и се чудим къде се скрием. Защото такива събития ще дойдат. А ние наистина трябва да се молиме, Господи, така пише Библията. Молиме те, помогни ни да избегнем всичко това, което ще върхлети Вселената. Вселената ще бъде върхлетена от страшни бури и наказания. Вижте какво става там. В 55-та година Дейвид Уилкерсън казва, че Калифорния ще бъде наказана. Той вижда как гори Калифорния. Сега гори ли Калифорния? Видехте ли я? Как гореше Калифорния? Той я видел 55-та година. Те ще бъде наказан. Защо? Ви знаете какво става там в Калифорния. Оттам излиза модата и разврата. Казвай, брат Христо. Точно тези 9 блаженства всъщност са това като отделни групи хора с различни характери, може да се погледа. Ама е, може. Може да имаш и всичките. Да, точно, но може да има комбинация между тях. Така че тези, които са нищи дух, по-слаб дух, те са блажени, защото по-трудно се възгордяват, така го разбирам. И не се възгордяват, за смиряват по-лесно. Така, приключите. Да, едно с кротките, защото... Последният стих, там 16, пише... Тъй да светне пред човеците светлината. Като видят добрите дела, човеците да прославят вашия Отец. Интересно е тия човеци, като са неверности, как ли го прославят. И то се касае, едни християни имат добри дела, пък други ги прославят. Ами ще се замислят. Ще се замислят. Като видят добрите ни дела, ще замислят и ще кажат, абе. Това помните. Питам, питам. Човеците виждат, че един човек е бил до сега крадец, Господ го помил, става благород и виждат, че това ще не прави, като Господ го направи. Той сам не може. Ето, спостарство. Както той не вярва, че послави Бога, това ми вярва. Ама той го вижда, как не има, той вижда, че става през промяна. От делата. Той вижда, че делата вече са съвсем други. Той го вижда. Значи може да повярва и от... Точно това е слепо. От делата. Може да прославят Бога. Може, когато видят не само такива дела, които ние говориме тук, нали, които ви казвам, че можеш да направиш, да нахраниш гладния, да облечеш голия, да посетиш болния, да посетиш болния, дори да посетиш затворника. Колко от вас са посетили затворници? Има ли тук някой от вас да е посещавал затворите? Аз не съм. Само брат Димитър. И като... Моля? Ами заедно ходехме. Ай, заедно, не заедно бехме, ама... И там виждаш трагедиите, и там виждаш хора. Защо? Защото са били неразумни. По 15 години лежат там в затвора. И само тия, които беха по 15 години, и тия, които беха извършили убийства, те дойдоха да им проповядваме. Другите си седат там. И като излизахме, не знам дали помниш, едни горе от етажите ви, ооо, убийците станали християни. И аз викам, а вие там зад решетките светци ли сте? Светци ли сте там? И те млъкнаха. А тия хора дойдоха да чуят. Защо? Защото са разбрали докъде се е докарали. Един е убил жена си, други е убил един старец там,
отишъл да краде и човека казал, кажи ми момче, какво искаш? И аз го намуших. Ми кажа, що го намуших? Еми, не знам. Не знам. И сега 15 години затвор. И плаче. Обаче, какво е станало? Това момченето е крал. Убих ми като е човек и мисля, че се скрих. Не ме хванах. Обаче, брат ми с жена му, с децата се качват на една кола и на един прелез влака ги удара, ги помита и ги избива всичките. И тогава започна съвестта ми тук да чувърка. Ти уби оня човек, ти уби брат ти. Ти си виновен за гибелта на брат ти. Започна ли да работи съвестта му в главата му. Розенберг казва да се спасиме от това робство на съвестта. Да се спасиме от съвестта. А ние казваме, както казва този писател, нема по-мека възглавница от чистата съвест. Легаш и спиш спокойно. Така че тия дела могат да бъдат най-различни. Може да бъде благословение, може да бъде и целение. Ние сме свидетели на хора, които Господ ги изцели от неизлечими болести. И тия хора прославят Бога. И сега го прославят. Ето дъщерята на Митко Шишко дойде тук. Той беше болен от рак на гениталите и на мен ми се каза, че ще се ожени, ще има деца. Бог го изцели, неговата дъщеря се роди след това, тя сега на 18 години, това преди 20 години. И хората, които беха против нас тогава, против нашето събрание, и Бозовайски, той беше против нас, и каза, абе, какво сте направили тук, бе? Абе, за да се направи събрание на едината, трябва да се пита кварталния, бе, хора. А вие събирате тук и се молите. Но никой не... Ми тук ще дойде, че ни арестуват. Брат Сецо, Царство Небесно, вика, ако апостолите беха питали кварталните, нямаше да стигне християнството в България. Обаче, когато Митко Шишко беше изцелен, той дойде при мене, същия човек, и каза, ако в събранието ви дойде полицай и иска да ви нещо, милиционер тогава, нали, да ви смути събранието, ще му каже, нямаш право да влизаш в това събрание и да нарушаваш мира на вярващи. Е, там има канцелария, отиди при пастира и се разправи с него. Същия Бозовай. Промени се, като виде това, което стана с Митко Шишко. И други, и други, да не говорим за тия, които дори и лекарите чухме за тази Митра, какво беше казала професор. Кой са ли майка ти? Ако ти кажа, може да похулиш и да пострадаш. Ма как ще похула, бе? Аз знам кой беше в главата на майките, сега знам кой е. Кой цари майката? И молихме се на Бога и Бог ми цари. Не се учудвам. Това казва доктор. Не се учудвам. И ние по принцип и аз си мислих, че въобще докторите не вярват. Обаче, отивам да се моля за директора на болницата в Балчик и му казвам, вие искате всичко да си го обясните, как става молекулите, органите, системите. Той вика, бе, говори, говори, аз не вярвам, вика, на медицината. Но как не, ти си директор на болницата и не вярваш в медицината? Абе, аз вярвам, ама не вярвам, че медицината лекува хората. И какъв това специалност и хирург. Еми хирург, някой си чупи крака или ръката, ти наместиш костичките, нали, там ги наглачиш, оперираш, пазиш артерии, вени, нерви, да опазиш нервите, гипсираш, зараства и човека ходи и тича и ръката му е здрава. Така е. Ама аз ли правя костите да зараства? Аз ли правя тъканта да зараства? Аз ли? Хирурга. Аз ли прав? И ми разказа един случай. Казва, оперирах един професор от университета, Софийския университет, от апандисит.
операцията сполучлива. И той дойде, донесе ми, вика, една бутилка уиски и една кутия бомбони. Благодари за това, че съм се потрудил, че той е жив и здрав и си отиде. И ми се обадиха по телефона, че като се е прибирал, е паднал на вратата, като е влезнал в апартамента си, е паднал и инфаркт и е починал. Друг случай. Професор Христо Бояджиев. Спука на апендицит, перитонит и разрезав го вика като прасе, извадих всичко и казвам, мийте сега. Дадох им сапун и вода, мийте тук да измием. И си мисля, оперирам го, а от това човек няма да стане. То тук е професора. Професор Бояджиев е до тук. И измихме, вика, подредихме там, всичко наредихме му карантията, заши го. Сега Христо Бояджиев е жив и здрав. И аз го познавам. Ама знаеш ли защо? Защото докато аз оперирах, жена му беше на вратата на операционната на колене и се молеше. Жена му беше на колене и се молеше. Това прави Господ. И сега ние, нали, ето в началото ви казах, че съм разочарован от някои лекари, тия лекари, дето са ми писали диагноза. Ама какво трябва да правиме, когато някой наш роднина е в ръцете на лекаря? Ами да се молиме. Да се молиме, той е лекар, Господ да му даде силна памет, какво е учил, да го приложи там, да го употреби. И има цяла глава в Исус Син Сирахов за лекарите. И лекаря Господ го е сътворил. А ние мърмориме някой път, няма да ида на лекаря ми, ако искаш, това си твой проблем. И сега, Васко, се молиме за един брат Васил, отслабнал е, не иска да ходи на лекар, не иска да се оперира. Има такива хора, за силна вяра, знае, че Господ може да го изцери, иска да го изцери, особено ако има пък откровение и не отива и на лекар. Но вижте какво става. Милиони и милиарди левове се дават за здравеопазване. И ние с една лека ръка викаме. Ние не признаваме медицина. Аз ги знам, такива сестри особено. Братята са по-скромни. Сестри, аз не признавам медицина. И на такива сестри ги питам, ходиш ли за лекар? Да. Еми, значи признаваш медицина. Нали? Нали, Боримира? Твоята майка викаш, аз не признавам медицината и гледам, тук има една коронка. А викам, ходиш ли на зъболекар? Ами да, и тая коронка кой я направи? Еми зъболекар, ето това не е ли медицина? Дали е зъболекар, дали е друго? Да се молиме, най-доброто нещо е църквата и медицината да си сътрудничат, когато некой човек е болен и има нужда от изцерение. Разбрахте ли? Това е истина. Това е най-доброто. И ние трябва да се молим, сега има грипна епидемия, сега нашия народ вече е на мнение, 90% с хората, които говорят, айде, пак пуснаха грипната епидемия, защото им изостанаха лекарствата на тия от фармацевтичната индустрия, да им изгълтаме тебеширите. Това го говори народа. Вчера, оня ден, бех там, оня ден на погребени и си говорят хората, идва грипна вълна, пуснали са грипни такива вируси, за да може да им купуваме от аптеките тебеширите. А има откровение, че грипа е демон. И този демон обикаля и удра, Панчо каза. Кои беха Панчо? Непослушните. Да. Непослушните, горделивите, самонадеяните. Това, което ви казвам, добре е. Сутрин, вечер и обед по една скалитка чесън изяждайте, здъвчите, кой има. Има значение. Никога така са лекували хората. Марето не я знам, не я виждам тука.
Тя пък прави едно лекарство от мед и кромитлук. Едното, а другото е от банан, банани и кромитлук. А, идва Марек. Марек, какво беше лекарството от кромития лук там? Ами кромития лук може с пасатор да се смачка. С две, една глава лук на две лъжици мед и се прави на каша. На каша. И като е по-силна кашлица за бронхит или какво да е, се взима поне на 2 часа по една лъжица. На всеки 2 часа по една лъжица. А имайте предвид, че самия мед е лечебен. Самия мед, говорим за чистия мед. Това, това че мирише на лук, това няма значение. И той е сладък и лечебен. Да. Който може? Честена съдържа фитонциди. И точно сега фитонцидите въздействат върху микроби. 11 е аз ти казвам какво лекува. Сега. Без лекарство. Нека да говорихме за сребърните чаши от причастието, че заедно с виното се образува някакъв, не знам, сребърен окис ли е, някакъв, да, някакво друго съединение, което унищожава микробите. Да. И това, а пък златото, пък самото злато унищожава микробите и затова съвете са пили с златни чаши и с сребърни чаши. Това са олигодинамични свойства на тежките метали. Затова среблато и златото се употребяват тези чаши. Те унищожават всичко. Олигодинамични... Унищожават микробите. Златото и среброто. Е, ние не имаме златни чаши, но се надяваме, че Господ ще унищожи микробите. Но първо пеяхме една песен. Първо при Господ. Най-малката поява на температура нещо. Господи, моля ти, моля ти и цари ме, усети ме, изповядаш се греховете, усещаш, при мен е така. Усещам, че ме залива по цялото тяло една вълна от електрически ток и изчезват микробите. Нали? Първо молитвата. Амен. А това, че ще пиеш една или друга билка, това няма. Но пак казвам, откровение има. Последно време. Медицинските групи на дановистите и окултистите ще бъдат употребени от черния Карл. Затова внимавайте с тези медицински групи. На дановисти, окултисти, техните билки, по-добре си купи билката от аптеката, билковата аптека, отколко на такива дановисти, окултисти, защото ще закъсат. Почта ще ви се тропа, ще ви се стърже, ще ви чувате звуци в апартамента и ще чудите откъде идва, а психиатрите, самовнушение, нали, внушават. Не си внушавате, тия неща са реални. Това са реални неща, не е внушение. Ето, тук дойде една учителка от... Къде беше? От Дупница. Баща й се обажда, аз съм учител, дъщеря ми е учителка, нещо стана с дъщеря ми, чува разни гласове, не знам какво, нали, изложиха и диагноза шизофрения, ми викам, докарай. И като дойде вънка, аз си казвам, това, което с вас става, аз ви вярвам. И това, ама наистина ли ми вярвате? Ама вярвам ви. Вярвам ви, че вие чувате гласове. Вярвам ви. Ама вярвате ли ми? Да. Нито баща ми вярва, никой доктор не ми вярва. Ти си внушаваш, това са глупости. Нищо, нищо не чуваш. Чуваш бе, сестра. Аз знам, че чуваш. Влез вътре да се молим за тебе. Тя вика, не мога да влезе. Сега ще изпуша една цигара. И пуши, викам цигарата. Но тук някой постави въпроса за Ванга. И аз казвам, ми Ванга е магиосница. Ванга е такава, нали, гледачка. И тя там на вратата ми казва, може ли? Сетих се! Какво се сетих? Може ли да ви кажа? Ето къде дойде.
Ами най-после се сети, ходих на гроба на Ванга и легнах на гроба на Ванга и се моля на Ванга. И като станах от това гроб и тръгнах за Дупница и в главата ми почнаха да чувам гласове. Ами вярвам ти, ето това е проблема. Това не е измислица, това не е самовнушение. Това са демони, това са бесове. Я, какво си купил там? Еми това си купих, тия работи ми. Това накупих си, баща ги взема и вика, фърлите ги в печка, там имаше печка. Молихме се за тая, той се обажа се всека седмица, ама моля ви се, моля. Молихме се, отидаха си, не са се обадили. Учителката е добре. Защо? Защото изпада греха си. Не ходете там. Нямате работа при тая врачка. Не ходете при дановисти. Ще ви се тропа. Сестра здравте. Тропати се, защото нещо сте направили. Има нещо. Саровам сън. Един мъж до тука седнал на това. Казах ми на ракор. Разрових книгите, Иван Николов, една книга за Мария Магдалена. Мария Магдалена била проститутка. Клевета и лъжа, огледайте си библиотеките. Огледайте си библиотеките и свърлете тия буклуци от домовете си, където се говори хули против нашия Господ. Това, което е видяла тая сестра от Пловдив, аз го вярвам, тя вижда във видение. От домовете на християните започват да изфърлят нагоре, да летат предмети, книги, картини и горе в облаците се образуват две фигури, на един телец и на една свиня. Каква е литература? Едната литература е как да станем богати, как да спечелим от лотарията златния телец. Какво да направим, да се възвеличим и така. Другата е разврат, свиня, порнография, порно касети, порно книги, вътре библиотеките на християни. Ама не може това. И чува глас. Дразнят ме християните със своите идоли. Чувате ли? Господ казва, християни, дразните ме със вашите идоли. И където да отидеме, християни, да се молиме, отвориме библиотеката, Дан Браун. Не може Дан Браун да седи в къщата ти, където пише лъжи тоя. Хули против Господ Исус Христос за някаква сватба там с Мария Магдалина. И свърля го това, фърли го, ама 32 лева съм дала за него, ми 300 да си дала. И свърли го, защото тия неща ни вкарват под проклятие, а това проклятие означава отлъчен от църквата и обречен на унищожение без право на помилване. Разберете го, очистете домовете и къща. Очистете си домовете и не се съпротивлявайте. За да може да влезе мир и радост в домовете ви. Добре, ще се молим. Има няколко бележки. Искам да си го запишете, да го запомните, да знаете какво Бог ме упреждава. Това е Второзаконие, 7 глава, 26 стих. И да не внасяш в дома си никаква мерзост, за да не станеш обречен на изтребение, като не е. И тук сте съвършени да бъдеш. От нея да се освободиш, да изсвърлиш всичко. Ако го внесе тук, в нашия дом, и го има, какво казва? За да станеш обречен на изтребление, а ти искаш да им получиш благословение. А Господ казва, че си обречен на изтребление.
унизен да бъдеш и да я мразиш и да се съвършено отвращаваш от такива неща. Никаква мерзост не внасяй в къщата. Сега хората ходят по Мексико, по Африка и оттам носят мерзост направо, за да покажат, че са били в Африка, че са били в Мексико, а върху тия буклуци шаманите са баяли и са правили магии. И като ги закачат на стената и почват, тропа ми се, нещо става, скърца ми, чувам разни шумове, заплахи, ама не го внася и тая мерзост в къщата си. Имам псориазис под кре, пете ме в молитва, трендафил, трендафиле. Имаше една сестра Елена Занкина с псориазис по краката, ръцете. И тогава Господ ни говори и каза, събранието има хора болни от диабет, искам да ги изцеля. А аз знам, че имаше 4-5 души болни от... да излезат напред болните от диабет. Никой не излиза. Знам ги, че беха болни от диабет. И нещо да излезат тук да се молим. Защо? Гордост. И имаше една жена, която беше дошла за първ път на нашите събрания, Елена Занкина. И тя каза, ами аз съм болна от диабет. И Петър Борго беше болен от диабет. И на тая, как се казва, ще имаше видение мъжа, и той беше болен. И тя излезна напред и ние се молихме за нея и се отиде. И отива да се провери за харта 5. Лекарът казва, не е възможно, от 20 на 5 не може да падне. Прати втори път изследване. 5. Прати трети път изследване. И тя и пише 15. И тя чува глас. Иди в другата поликлиника, отново да ти направя. Отива в другата поликлиника, 5.2, 5.3. И вика ми, махай се от тая лекарка. Ама тя е приятелка на дъщеря ми. Колкото е приятелка на дъщеря? И вие я знаете, Елена Занкина. И псориазиса, всичко изчезна. Защо? Мишото се смири. А другите седат по столовете, излезте, Господ казва, ще изцери болните от диабет. Те си седат там. Защо? Защото те искат да ги изцери, както те кажат. Ама нема да стане, както те кажат. А ще стане, както той казва. Както той казва. Как може, примерно, аз да кажа, че съм болен от нещо, което, нали, проповядвам здраве и царение, съм болен. Ми болен съм. Има болни апостоли. Нали, апостол Павел пише до Тимотей, поради честите ти боледуване, пи по-малко вино, не само вода. Стомашни, има ли някакви стомашни заболени? Ми може, всеки човек може да се разболее, и цара, и падара. А той от гордост не смея да излеят напред да се молиме за тях. Да се молиме за брат Димитър Ярчев, има проблеми с очите, зъбите и други. Тук ли е Димитър Ярчев? Да си оправи къщата. Ето казвам ви, този човек, където отидахме, 2000 лева е дал за очите, били са му някакви инжекции и никакъв резултат. А той се смири човека, очисти си къщата, изсвърли Дан Браун и другите и по време на молитва. Светна ми, виждам. Светна ми. И аз усети големо присъствие и големо помазание. Очистете къщите. На всеко събрание Димитър Ярчев е тук. Но той има там една връзка с една жена и се прави на расел. Докато не се оправи с тази жена, няма да стане. Или да се венчаят, или да решават проблема. Страдам от няколко дена от безсъние. Имам изкривен гръбначен стълб, Гергин.
Ние се молиме винаги за Гергин, Господа се смили над него и той също да огледа себе си, да огледа дома си, да нема някаква мерзост в дома си. Брата и сестри, да се помолиме на Бога, той да осигури нова квартира на сестра Русица и сестра Йонка, той да се смили и ги подкрепи. Тази майче им е продължила, нали? Тя сега им дава зор да напускат. А? Не. Сега им дава зор да напускат. А, дай им зор да напускат. Марияна. Еми, виждаме сега колко сме милостиви. През зимата, айде напускай. Брати и сестри, наш брат е в много тежко състояние. Болен е от пеориазисен артрит. Моля да го подкрепите в молитва за изцеление. Бог да покаже милост. Господ да ви благослови. Сега ще ви кажа едно за артрита, една бабешка рецепта. Намерете си кестени, нарежете ги в едно шише на ситно, сипете едни много силна ракия или спирт от аптеката, да седат 20 дена и почвате да мажете на болното място. Сестра ми не може да си свие, е така и веха ръцете. И докторите ѝ каза да не си мокри ръцете. Моли жена, може ли жена да не си мокри ръцете? А тя е била в Велико Търново и видяла кестените и се сетила, той Димко препоръча кестените за болки по кръста, по ставите и набрала кестени в джобовете с кестените, лега да спи в ръцете с кестени и се оправиха ръцете. Аз се страмих. Затова, а това лекарство, което ви го казвам, ми го каза онзи ден една лекарка, която го е прочела в едно френско списание. Френско-медицинско списание е това нещо. Ме викам тия работи и бабите ги знаят в България. Е да, ама народа не ги признава. Кестени трябва да седи обаче на тъмно 20-30 дни, и после взимаш от тая течност външно и мавиш на коста там и ще видиш резултат. Пробайте. А, кестените ли ще ме ицерат? Ами те няма да ти ицерат. И аз имах в градината, как се казваш това оранжевото, дето ми намаза тук? Невен. Ето, това ли ще ми е такова невено? Обаче като му охапа котката и брат Христо отиде да замя от невена малко. Ама ме боли тука и той намаза от невена тука и болката изчезна. Като го пробваш и го видиш, значи... Брата и сестри, наш брат е в много тежко състояние. Затова не знам какъв е това пеориазисен. Да не е псориазисен. Да не е псориазисен. Не знам, лекарите ще кажат, но нека опита, а ние ще се молим. Ние ще се молиме, Господ да го изцери. Така, свидетел съм на Ксения. Артрит на раменните стави. Ошипяване на целия гръбнак. И тя казва, спа на колене и на лакти. Така. И така да легни, и така и по гръб, страшни болки. Отивам на лекар, той каза, много сте закъсняла. А отивам на физиотерапия, страшни изтезания и мъки. Отидох на иглообождане, увредиха ми говор. Помолих ми се за нея. Една молитвичка. Кажи сега, какво си правил? Ами аз се занимавам с астрология. Ма ти християнка ли си?
Християнка съм, вика, редовно се причитавам, редовно хода на църква. Ма вика, астрологията е наука. Е, какво правиш с тази астрология? Ами печати ме, вика, тия, как се казва? Хороскопи. Хороскопите. И ги раздаваме на народа по църквите. Безплатно. Работиме и правим хороскопи. А викам, имаш ли дома хороскопи? Имам. Изгори ги. Къде ги изгора? Не знам. Ако искаш да оздравееш. И там един леген на терасата запали и изгори у ние отгоре. Викат, какво е, пожар ли стана? Не, няма пожар, не се притеснявай. Една молитвичка се помолихме и сестра й сънува сън. Че когато сме се молили, една ръка бяла, бяло облечена, само ръката, минава по лактите на Ксения, минава от темето надолу по гръбнака и това тя вижда. И сутринта няма никакви болки. Отива на лекар и я проверява там и казва, ама какво стана, бе, кой те лекува? Ами молих ми се на Господ. Къде отидоха шиповете? Не знам. Отива и казва на архимандрит Серафим Алексиев. Той служише в Руската църква, много хубави книги е написал, нашата любов, нашата вяра, нашата надежда. И по тия книги кандидат студентите в Богословския факултет държат изпит. И тя им разказва, а при него са се изповядали. А той толкова хубави книги е написал и той не зна ли, че астрологията е лъжа. Но те може и да не са го изповядали. А и те казват на други свещеници, те казват, е, ми, нали, това е хороскопите. И тя разказва, че съм отишъл от тех, помолил съм се за тех и за нея и тя сега е здрава. И тя е казала, и той е казал, той е човек, Петър Велев, няма да го поздравяват. Той не е православен. И тя ме среща пред Александър Невски, там и казва, ами архимандрит Серафим каза да не те поздравявам. И аз казвам, ми като не ме поздравяваш, мен няма да ме боли. Няма да ме боли. Ако искаш, ме поздравявай. Ако искаш, минай покрай мен и не ме поздравявай. И тя вика, ами сетих се, вика. Аз ще те поздравявам, но на него няма да му казвам. Той човек не е православен. Той човек не е евангелист. Той човек не е. Ама аз ли изцелявам, бе? Ама аз ли я изцелих от този артрит? Мога ли аз да изцеля артрит, бе, хора? Ами Господ я изцелил. Пратил е ангела си, казал е така по рамото и готово. За него всичко е толкова лесно. Нали, когато ме съдеше майор, какъв беше Никол, ще те вкараме в затвора и медицина да си завършил, няма да изцеляваш болни, докато не си назначен от Министерство на здравеопазването. 324 член от наказателния кодекс. 7 години затвор. Защо изцеляваш? Викам, никой не съм изцелил. И как? Ами не съм изцелил болен от хрема, бе. Да кой ги изцелява? Ами Бог. Какъв Бог е? Нема Бог. Нема ли? За да затвориш очи ще виж дали нема. Кой ги изцелява тия? Така че артрита за Бога е лесно, само че ако този брат се занимава с астрология или се занимава с някакви други глупости или прераждане или нещо друго, трябва да си очисти къщата и тогава артрита ще изчезне. Брати и сестри, да се помолиме за сестра Теодора, Бог да я изцери и снабди с неотложните и нужди сестра в Господа. Има ли някой от вас, който да знае къде се намира Теодора? Кой е поснал бележ? В София се намира. А? В София, но не знам точно. Къде живее? Тя ми се обажда, но...
Ама по телефона, ама питай къде е. Някъде на София. На, нали там някакво село живееш? Не, не, не. Тук е, в София? Тук е, да. Еми ще я посетиме, ама да се обади. Брате и сестри, да се помолиме на Бога, той да осигури нова квартира, това го четохме, на Русица и сестра Йонка. Той да се смени и да ги подкрепи. Амин. Ще се молиме за Йонка и Русица, Господ да се смири на тях. Да се молиме за Маринка, майка ни, за истинско покаяние, вяра според Божията воля, изцеление и мир. Привижда ти се хора, не спи спокойно, има пердета на очите. Поздрави от Диян от Хисаря. Бог с вас и домовете ви. Диян, добре ли от Хисаря? Добре. Слава на Бога. Не му се карайте, но трябва да се кръсти. Трябва да се кръсти, ако иска да бъде още по-добре. Значи това е майка ми ни е бол. Ще постъпвам в болница. Молете се за мен Бог да направи най-доброто за мен, ваша сестра. Да се молим за оздравяването на Калина и Кристиян. Вие знаете, че имаме един дълъг списък. Господ ги знае сега. Прибавали сме само Хосе Реча за сърдечни проблеми. Това са 128 и тук 31. 159 души. Господ ги знае, сега да не ги повтаряме. Прибавяме още двама. Единият е Васил за изцеление и другия е Симеон, да си намери подходяща работа в София. Ако има някой да прослави Бога, да свидетелства, ако нещо Господ е изпълнил желание, брат Христо заповеда. Първо да благодарим на Бога, може да е грипово, ама е благоприятно времето за сиромаси, които нямат отопление. И така да кара до края на февруари, без гриповете да ги махне. И да вали в дъжд колко трябва, да няма голем студ. Ама това е, Господ го може. Да не, да не е като в Канада, минус 40 градуса. Точно така. За това, че на Божието време ми снабдява нуждите ми. Нямам, нямам и се чуда какво ще правя, дойде като трябва. За това, че ни пази по улиците и пътища. За това, че на мен арестуваха и не ми взеха бичкията, тук се греших. Забранено се режат дърветата в София, ама щупи ми се на държавата на бичкията и търсех акация. Път. Акация точно на един метър от... От блока? Не, от пътното платно. Mm-hmm. То две такива дървчета, едното щупило го някаква кола и аз го взех щупеното от тънко ми взех. Я викам, ще отрежа дебело. Тъма режа и една полицейска лава. Луп! Какво правиш? Викам, бе, щупи ми се бичкията, бе. Сега ще ти сложим белезици, ще вкараме в полицията. Обаче ми се размина. Викам, виновен съм, отсекъде съм виновен. И ме пуснах. Да му благодаря Бога, че немах неприятности. Ако беше казал, че не си виновен, щеха да те арестуват. Абе, друго нямах и документи, викам, отсекъде съм виновен. О, документи. Така, да не занявам събранието с моите такива неща, но първо. Брат Петър, теб искам да директно се мога да не те товаря. Господи, благодарим ти си нашите управници.
ти си ги поставил, ама те не винаги управляват съобразно твоята блага воля. Ето преди няколко седмици или месец гласуваха наши български управници в ООН срещу Израел, срещу този свят, град Ерусалим. Ние християните се дистанцираме, ние се разграничаваме от това нечестиво техно гласуване. Молете проклетията Господи, която идва от България от това нещо, да не ни сполети. Ето, едно горко мина, една проклетия мина, друга идва. Господи, вразуми ги да не гласуват за извъртени закони, Господи, които вкарат още по-големо проклятие на страната. Трети пол. Покаяние народа ни, Господи, дай. Амин. Освобождение от духа на Антихриста и защита на всички сурмаси, немоти, нищи. И всички, които имат нужда от защита, а пък няма кой да ги защити, освен ти, Господи. Амин. Амин. Сега, вижте, може да се наложи да се гласува референдум. Няма трети пол. Няма, кога би съм дал мъж и жена. Господ ги сътвори мъж и жена. Край. Ако някой от вас гласува за трети пол, това е отстъпление и след това ще си носи последствията. Кажи, пане. Вчера административният съд отхвърли един гей брак на българки, които са го сключили във Великобритания и те ще подават жалби, но категорично излязаха властите и казаха в България, не може, това е противозаконно, няма такива закони и няма да бъде гласувано и това е несправедливо. Да благодарим на Бога. Те съобщиха, че 26 държави вече са приели гей браковете, от които половината са в Европа. Но слава Богу, България не е между тях. И да благодаря за това, че от 1 януари беше вдигната минималната работна заплата, макар и 50 лева, но за хора, които взимат минимална заплата, 50 лева са доста пари. Да. Благодарим на Бога. Брати и сестри, имам почти непрекъснато главоболие да се помолим сестра Здравка. Амин. Добре, друг има ли нещо да прослави Бога? Няма. Ами да се изправим. А, Панчо, ти искаш да... Да. Ами, благодаря на Бога, че след 6 години, през което време едвам сестра с много голяма мъка беше ходен тук, сега е без болки. Да, без болки. От 2-3-4, от един месец е... Немаш проблем. Слава на Бога! Благодариме на Бога! Кажи се това. Благодаря на Господ, слава на Бога, да ви кажа Бог какво чудо направи с мене преди много години. Бог да ми прости греховете. Бях изпаднала в депресия. И взимах от лекар за страхайки и се тровех. И Бог ме възкреси от смъртта. Три пъти. Благодаря на Господ. Слава на Бога, Исус, сегаш лекар, целител, спасител. Бог да ви благослови, брат Петър и всички. Амин. Деца. Се молиме за сина й. Сина му са хамим, защото ми даде Бог да го благослови. Кажи там. Да се помолим за сестра Станка. Сестра Станка. Много е зле. Станка? Да, Станка, учител. Да, е там, къде ще пише цитати от псалми. Какво е зле? Какво е? За разум и за мъдрост на нейните близки, защото не допускат сестри на свиждането. Просто я крият. А, те крият. Милост Господи за нашата страст там. Бойки, кажи. Искам да кажа за една сестра Иванка. Ела, ела, напред, ела. Сестра Иванка от Стъргио, една възрастна жена, която е получила сега преди 2-3 дни кръвоизлив от носа и слава на Бога, защото иначе ще е инсулт да получи, нали, ако не е кръвта и извила през носа. А, добре. И да се молим за нея, за нея сестра. Добре. Да. И за мен и за теб. И за теб. Благодаря. Благодаря. Брат Пешо,
за моето изцеление. За пълно изцелена сестра Цецка от грип от и температури. От всички болести. От всички болести. Искам да благодаря на Бога. Ела, кажи. Ела, ела. Ела. Е, там. Кажи, какво ще кажеш? Искам да благодаря на Бога, че бях болен и сега съм здрав. Слава на Бога! Ето го юнака, виждате ли? Те е болен и сега съм здрав. Слава на Бога! Кажи се. Тихо! За моите проблеми и за целият дом. А там за хазарта продължава ли? Не, оправите. Да. Къде е Кирил? Ето, човекът се оправил, вече не се занимава с хазарта. И той сега иска да дойде, нали, сънувал Господ Исус Христос, че му казва да си кръсти деца. И сега иска да ги доведе да... Добре. Да ги води ли вече? Защо бебето много плаче? Или след молитвата? Как се чува? Ами аз не те чувам много. Какво казваш за това? За децата, нали... Двете маничките ли? Да. Е, брат Количев говориха да ги кръщава. Да ги водят ли, че то бебето много плаче и за това? Да идват ли вече? Да. Ама трябва да се оговориме. Те да дойдат, ама трябва да се сега, топли вода. Казваме сега. Сега? Ще ги поръчиш, няма да ги топли. Да, да, да. Ами да дойдат, да дойдат. Добре, сега. Нека дойдат. Да дойдат. Добре. Друг, ти има ли? Цецка. Молиме на Бога да ми прости, когато се грешим и да може да се голяма, че да бъде отпадна. Защото само да съм, че това е нещо. Горила съм на там и помагам. И това е замълъв съм за тази чихост. И вирус съм това, където кажа, че сме готови, аз да ама това за кого? За тебе? Ами... Добре е да излезеш напред и брат Количева да те помаже. Да се помолим за тебе. Добре. Друг има ли? Павка казва. Дълго време не се бях молил така нощен. Просто пропуска да се моля нощо ми и сложите, така Господ ми осени, пак да си спали, аз всички да си седам на колене през нощта, когато не мога да заспя и да се моля. Не можеш да заспиш? Да. Ами лекарството е половин час четене на Библията и половин час молитва и готов, са не е готов. Радваме се за те, Павка. Но ние, които знаят каква беше историята... Добре, там една ръка се бли. Да се молим за мен, защото много кашля. За? За кашлицата. Кашлица. Добре. Вземете си от аптеката ментови бомбони и яжте по-често. Нали знаете? От аптеката почва. А? Защо няма да ти помогне? А, няма. Има. Добре. Ама кашлицата е очистителен процес, по-добре да кашля. Благодарете на Бога за кашлицата, според Панчо. Ама не, наистина. Добре. Тия вещества трябва да се изхвърлят. Добре. Друг има ли да предложи нещо? Молитва е ли? Ако няма да се изправим, че много се забавих. 5:15. Господи, благодарим Те. Когато се молиме и казвам, Святи Душе, докосни ония, които желаят да бъдат и царени, да сложат ръката си на болното място. На главата, на окото, на гърба, на където има болно място. Вярваме, че сме тяло Христово и
думите на Исуса, повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. И вие полагате ръце на болните места и Господ ни изцелява. Господи, благодариме Ти, че имаме тая възможност да идваме при Царя на царете и Господ на господарите в Твоето име, Исусе. Ти разкъса завесата между човеците и Бога. И сега идваме при Тебе, Отче Святи и Праведни, и Те молиме да погледнеш на това събрание. През жертвата на Божия Агнец, през кръвта на Исус, да ни поръсиш и да ни очистиш от всяка неправда, грех, беззаконие, порок, престъпление. Алилуя! Господи, благодариме Ти, че ни докосваш, верен си и слава да бъде името. Ние идваме с нашите проблеми и Те молиме. Първо за тия хора, които ги прочетахме, Ти ги знаеш преди да са написали нуждите си, посети ги свише отгоре. Молиме Те, Господи, за Теодора, да промислиш за нейните нужди, но и тя да потърси църквата и да се свържи с нас. Молиме Те за съвършено изцеление на брат Васил. Изцели го и възстанови го да дойде и да свидетелства в голямо събрание. Смили се за Василий и цели го съвършено, Господи. Молиме Те за сестра Цецка, дай съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Докосни я и нека да мине силата на изцелението през нея за пълно изцеление на духа и на душата и на тялото. Милост за сестра Здравка, и цари я и помилвай я, Господи, и молиме Те за синове, за дъщери, които се предлагат тук да бъдат развързани, освободени. Ето, чуваме добри вести за някои освободени от цигари, от алкохол, от наркотици, от хазарт. Ние Те молиме и за другите, Кирил и други, които са вързани от този демон на хазар, да бъдат развързани, освободени и царени, между които да бъде и моята племеничка Румяна. Развържи от цигарите, освободи от демона на никотина. Господи, освободи я. Ето тя съзнава и разбира, че това не е някаква трева, това е демон, който я държи вързана. Моля Те и цария, Господи, и за други, които желаят да бъдат освободени. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, смили се за нас и според думите на Твоя Син, Единороден, който казва, че ще поиска от Отца и ще ни изпрати Святия Дух върху нас. Изпрати Духа Си върху нас. Посети ни отгоре с сила и с благодат. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Душе Святи, сега в името на нашия Господ Исус Христос, със силата на изцелението в Исусовото име, мини от глава на глава, от сърце на сърце, и изцелявай, и премахвай главоболия, и изцелявай очи, и на Димитър Ярчев очите, и на Кирил изцели съвършено очите, и изцелявай уши, и изцели ушите на сестра Здравка. Господи, отпуши моите уши, слава да бъде ни. Халилуя! Молиме Ти, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай стави, изцелявай кости, стопявай шипове, изцелявай артрити. Господи, слава да бъде на името Ти, изцелявай душевни проблеми и душевни болести. Молиме Те, Господи, смилни се за нас и очисти и освободи домовете ни от всяква мерзост. Молиме Те, изобличавай ни, показвай ни онова, което е гнусота пред лицето Ти, за да бъдат очистени домовете ни. Смили се за нас, смили се за нашите роднини по плът. Молиме Те за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят. Там те са странници в чужди страни и затова Те молиме да им помагаш. И да ги пазиш от всякакво зло. И ако има бедствия, ако има
природни, земетърси и други наводнения, опази живота им. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, Господи, за уния, които са по болничните легла. Благослови ги, Господи. Молиме Ти за лекарите и медицинския персонал, за сестри и други лаборанти, които работят в системата на здравеопазването. Давай им сили, давай им здраве, пази ги от грипни епидемии, бронирай ги срещу демона на грипа, да помагат на малки и на големи и малки. Господи, благослови и полицай, и военни, и ония, които, когато ние спим, те дежурят и обикалят улиците и пазят града от крадци и разбойници. Ние те молиме да подействаш. Крадци, престъпници, разбойници да бъдат разкривани, изобличавани и да настане страх между тях. Страх от небето, за да не посягат върху чуждото. Господи, благослови мъничките деца. Молиме Те, това, което чуваме, че става в чужбина, да стане и в България, в детските градини се изучава вероучение. Господи, смили се за България. Молиме Те, Господи, тия управници в Министерство на просветата, молиме Те да ги изметеш оттам и да поставиш там християни, българи, които обичат своя род и обичат своя народ и не развращават младежите и децата. Молиме Те да благословиш учителите и преподавателите, защото им е много трудно в тази атмосфера. Сили им давай, мъдрост им давай. Благослови премиера, президента, дай мъдрост и разбиране какво трябва да правят за доброто на България. Също и министри и управници, Господи, пази домовете ни от крадци и разбойници. Слава да бъде на името Ти, молиме Те за всички, които имат здравословни проблеми. Наши брати и сестри, помилвай ги, придай им вяра, говори им на сън в нощно видение, освобождавай ги от насилието на лукавия. Молиме Те за норчето, за съвършено изцеление и за благословение. Молиме Те за Антуанет, за Иво, за развързване и освобождаване от цигари и алкохол. Господи, за Антуанет да вземе правилното решение, дали да остане в Германия или да се върне. Помогни му, Господи. Молиме Те за всеки един от нас. Молиме Те, Господи, за ония, които не могат да дойдат на нашите събрания, а искат да дойдат. Там, където са, посети ги със сила и благодат. Молиме Те за мир в София. Молиме Те за мир в България. Молиме Те за мир в Израел и в Йерусалим. Молиме Те за мир в Турция. Молиме Те за мир в Гърция, в Македония, Албания. Молиме Те за мир в Сърбия. За мир в Румъния, в Украина, Русия, в Грузия, Армения. Господи, молиме Те за мир в Европа. Господи, смили се на всички Твои люди и особено на християните, които са преследвани, гонени, избивани в Северна Корея, в Сомалия, в Нигерия, Господи, в Египет. Наши брати и сестри, взривяват там нечестиви хора, църквите избиват невинни хора и без да си дават сметка, че тая невинна кръв ще падне на потомството им и ще се чудят след това от гнева Божий върху тях. Молиме Те, Господи, опази ония, които са в особено тежки състояния, тежко болните. Открива им се да викат към Теб, за да спасат душите си. Господи, молиме Те за духовно съживление и пробуждане в църквите, благославяй пастири, проповедници, свещеници, епископи, владици, старейшини. Господи, употребявай всеки един от тях за благословението на нашия народ.
Милост, милост, милост за нашия народ. Господи, опази ни. Опази ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Моля те за всички наши брати и сестри, които в момента пътуват, пази ги от катастрофи, които пътуват по море, по въздуха, по шосетата. Пази ги да се прибират живи и здрави по домовете им. Слава да бъде на името ти. Господи, благослови ни, помилвай ни и помогни ни да станеме сол на земята, да станеме светлина на света. Алилуя! Господи, помогни ни да кажеме две думи за Тебе и да не се срамуваме да се наричаме християни пред ония, които Те хулят. Прости им, защото те не знаят какво вършат и какво говорят. Милост за целия наш народ, слава да бъде на името Ти. И сега желаем да Ти се помолим, Отче Святи и Правени Творечо и Господарю на Вселената, Всемогъщи Боже, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Твоето царство, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе ратна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Твоя, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, на радост от Та истина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето издигам тези дрехи, които символизират телата на моите брати и сестри, които са болни. И те молим, освети тези дрехи. Ти си казал, че всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Да, и затова те молим, освети тези дрехи. Алилуя. И когато бъдат поставени върху телата, Господи, да се разпръснат всички болестни и нечестиви духове и тези наши брати и сестри да бъдат изцерени в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин.
Трябва да се научиме, брат Христо е прав, Панчо, вземи ги за много. Ударението да пада на Твоето, Твоята воля, Твоето царство. По-правилно. То и другото е правилно, ама трябва ударението да пада волята Ти. Здрав, здрав. Здравя, да. Една здравка спомена, да. Едно газово котлон, че виждам. От полицийска бутилка, отгоре котлон, газов котлон, гори. Няма нищо на котлон. Е, има огън. Има молитвен огън долу. Да се моли. За управниците, брат Петър, там, той е. Който изповядва името Господне да отстъпи от неправдата. Сега, Норчето или сестра Нора, тя си мисли, че това си ги измислям, искам да контролирам, обаче за поредът път чувам непослушание. Непослушание. Ако иска да слуша, ако иска да не слуша, това си не е работа. Непослушание да се запомни, аз ще се обади. Трябваше да ми се обади, така и не ми се обади. Да ти се обади на тебе, да ги кажеш. Мир тука, мир там, мир. И два пъти го чувам, първи път не можах да дойде, когато казам мир, еди къде си. Обаче като казам мир за Европа, няма мир за нечестивите. Да. А за България? Не се ли нещо, не се ли да... За мир за България. Не искам да говоря, без да съм сигурен. Добре. Абе, тук не мога да разбера, нека брат да каже, аз трябва да съм тук последната можда да мога да разбера какво съм записал. А, добре. Панчо, ай. Така. За Димитър Ярчев, когато още споменаваше в бележката, да. Виждам един тирбушон, който влиза в коркова тапа от шише от вино. Само виждам, че се навива, ама не вари още тапата. Да не би да се опива нещо. Защото може да не пие вино и да се опива човек от разни заблуди. За Йонка и за Русита виждам един плуващ делфин. Освен тази землянка, която видях, сега втория път виждам вино и делфини плува във водата. Под водата те, нали, под водата плува. Ами... Света... Да бъдат като делфините в морето. За сестрата, която има очите пердета, виждам военна кола, която върви и работят чистачките на предното стъкло. Да взима мерки за очите си. За списъците, които предлагаш тук, двата списъка, виждам едно нарисувано червено сърце. Върху самите листа на нас. За болните с любов. За нуждите с любов. За Румяна, твоята племеница, която пуши, виждам един моряк, който пуши лула. С моряшка фанелка с бяла шапка и пуши една лула. За очистването на домовете ни има една ръчна бормашина, която се казва маткап и се върти така. Браво. На ръка. И виждам как пробива дупка в дъска. За крадците и разбойниците виждам един човек, който пада от голяма височина. Ще паднат много крадци и разбойници. Когато се моли за премахване на
антихристите от Министерство на образованието. Виждам един БТР стои пред Министерството. Ще има войната. За Антуанет го виждам облечен в затворнически костюм, свързани с верига ръце. Има нещо, предай му. Нещо е вързан, това не значи, че ще го кара за това, ама нещо е вързан там, за работата, за Германия или за кое. Ако не може, там няма да си загуби живота заради... Заеми трябва, казахме бе, за нова година, след нова година излезна от банката човек да каже. Сега сте се охарчили, скъпи сънародници, не взимайте кредити, щом не ви трябва, вземете на заем от съседи, от роднини, защото ще се заплетете с тия кредити. Имаме много хора, които са заплетоха в кредити и сега трябва да им взимаме жилище. Ама толкова пише на две места в Библията, който взима кредит, става слуга на кредитора. Така, за тези, които пътуват по море, по въздух, по шосетата виждам едно малко кораб, че плува в спокойна вода. И за дрехите, който повярва, ще бъде изцелен. От тия дрехи, които ще занесете оня, който повярва, ще получи изцеление. Сетих се какво съм искал да запиша. Когато каза там да бъде солта, да бъде светлината, да кажем да. За Господ Исус Христос и молете се за водителство. Чувам го, това е ясно. Това е много за водителство. Молете се за водителство. Защото има на друго место, което казва да не хвърлим бисерите, да смените и да свети неща на кучетата. А от страна казва, че трябва да изповеда един, който се засрами от името ми и аз засрама от него. Значи, едното казва, другото, за всяко нещо има време срок за всяка работа. Молете се за водителство. Много е важно това. Трябва да ви кажа, че напоследък Господ ме спира за някои хора да не се молят. И аз директно казвам, за Коста, за жена му, за майка му, спираме да се молят. Тия хора са извършили смъртни грехове, ако не се покаят, отиват направо директно в ад. Това е положение. Ето тук за една жена, за дете ли беше, за кого беше. Спира ми се молитва, не се моли за те. От тук ли? Нема ли се като? Тук ти е по-добро. Две деци са. Идат ли? Айде! Добре дошли! Нека се изправим и да пазим тишина. Две нови душички стават граждани на Небесното царство. Тихо. Кои са другите? Ето ги двечките. Те са кръстени. Да. Сега. Тие са бащата. Да. Бабата. Бабата. Ето е майката. Това е майката. На пет. На пет. Голяма.
трябва на аз това, но не е само човек. Ами, ами, кой няма значение, да не е много. Сега, аз сега прочитам малко от словото, което Христос говори. Истина ви казвам, ако не се обърнете и не станете като дечицата, никак няма да влезете в небесното царство. И тъй, който смири себе си като това детенце, той е по-голям в небесното царство. И който приеме едно такова детенце в мое име, мене приема. А който съблазни едно от тези малки, които вярват в мене, за него би било по-добре да се окачеше воденчен камък на врата и да бъде хвърлен в морската тълбочина. Също така не е по волята на Отца ми, който е на небесата, да загине едно от тия малките. Това е волята на Господ Исус Христос. И Христос казва, че тия малките вярват в Него. И аз вярвам това, което Христос казва. Те вярват в Бога. Не вярват като как. Вярвам аз как вярваш ти, защото ние имаме много знание. А апостол Павел казва, знанието па възгордява. И ние смятаме, че много знаем и другите трябва да бъдат като нас и да вярват така, както ние вярваме. А Христос казва, тия малките вярват. Как вярват, той знае. Но щом той казва, аз вярвам това, което той казва, че е истина. И така, кръщението е образ, че ние изявяваме, че влизаме в Божията благодат. Това е онова, което Христос върши за нас. Това е резултат на Божията благодат. Това, че ние сме спасени, е резултат на Божията благодат. Това, че ние живеем, е резултат на Божията благодат. Това е завет на благодат, който Бог свързва с човека. Той ме приема. Не, аз вярвам, че ме приема и вярвам, че ме приема такъв какъвто съм, но искам от него да ме направи такъв какъвто той иска да бъда. Това е моето желание. Изявяваме чрез кръщението, че влизаме. Ние приемаме Божията благодат в този завет и се свързваме чрез него. Апостол Петър казва, че става измиване на греховете. Как става, не знам. Бог ни измива. Има много неща, които ни приеме чрез вяра. Но вяра в това, което Христос казва. И апостол Петър говори на Педецетля, казва, красетете, измийте се от греховете си. Но този завет на благодат не е само за нас, той е за децата. И това казва апостол Петър на Педецетница. За вас и за децата ви и за всички далечни, които Господ ще призове. Подарък на Святия Дух се дава и казвам, това е за вас и за децата ви. Децата не са изключени от Божия завет. Ние ги приемаме, защото Бог ги приема. Той казва, че това не е само за нас, а и за децата ни. Значи този завет на благодат е и за децата. И ние сме задължени да ги караме да ги въведем в този завет на благодат.
Моето виждане е следното. Обрязването, което заповяда Бог на Авраам и от тогава до сега действа между евреите, е, че ставаме очистени от наследствените грехове. Грехът, който се предава от баща, майка на деца и след това от поколение на поколение. Всичко това, което идва родено от Адам по път, е наследник на този грях, първородният грях. Очистването, Бог казва на евреите, да обрязването. Чрез обрязването ги очиства и затова казва, никой не е обрязан да не влиза в Божия дом. Той е нечист. Но идеята на Бога е да очисти сърцата ни. И затова чрез пророците той казва, обрежете сърцето си. Вие сте очистени, но сърцето трябва да бъде очистено. Затова казва, обрежете сърцето си. И в Новия Завет кръщението е образ на това очистване от първородният грях. И затова за Бога всеки един, който е некръстен, е нечист. А Господ иска да ни очисти. И затова апостол Петър обяснява, че чрез водата ние биваме очистени и биваме изчистени чрез това кръщение, което ние приемаме. И сега, какво е нашето задължение? Да наставим децата да, в вярата, в истината, да знаят, че те са в Бога и че Христос иска да бъде те в Неговото царство и Той ги приява. Той казва на такива Божието царство, а ние не ги приемаме, защото не вярват както вярваме ние. И ние смятаме, че всеки един, който вярва както аз вярвам, той е в Божието царство. А що не е такъв, какъвто аз вярвам, значи не е в Божието царство. Но Христос каза съвсем друго нещо. Ние вярваме това, което Христос каза. Обаче, какво иска Бог от вас? Да ги наставлявате в пътя Господен. Да знаят, че Той е християнин. Моят баща казваше, мохамеданин ражда мохамедани, християнин ражда християни. Може да не се съгласни, но тук разговориш. Обещавате ли пред Бога и пред тия света, че се задължавате да ги наставлявате в пътя Господен? Да. Това е вашето задължение. Децата да видят, че ви вярвате. Да видят тази вяра. Не лицемерна. Тук искам да между скоби да кажа, защото много майки и бащи се оплакват от родителите си, от децата си, че сега беше не слушали, обаче те не виждат, че и те самите не слушат Бога. Децата трябва да видят, че ние слушаме Бога. Тоест изпълняваме това, което Бог ни е казал. Но да не престанем, да не бъдем лицемерни, защото децата ще видят. Докато бяха вика малки, ходеха на църква, ма сега не иска да. И защо? Като, като е малък, аз го пана за ръката и ще го водя на църква. Той няма къде да отиде. Ама като стане по-голям, казва, ами за какво да отида на църква? Баща ми е като другите. Иска и той е теглота. Няма смисъл. В домът не се вижда разликата, че той е християнски дом. А той трябва да бъде християнски дом. Да няма лицемерие. Да няма да се представим, че сме вярващи. А в дома да бъдем невярващи. Да нямаме лицемерие към отношението на другите. Когато дойде някоя съседка, която ние не искаме да общуваме. И какво? Упа, тая е дошла тук. Ама звъни. И като отвориш водата, много добре целува се с тази, която не иска да я види. Какво виждат децата? Виждат лицемерие.
че ти се отвръщаваш, нищеш да общуваш тази, а пък като влезе и разцелува. Еми това, което виждат децата във вашия дом и после като, еми за какво, няма смисъл да като отидам в църква, им байка и баща ми отиват, а като влезат отвън от църквата, са обикновени човеци, както другите. И децата не виждат тази разлика. И то ми става, че това е тегота. И няма смисъл ви като отидем на църква. Какво от това, че ходи на църква, а другия не ходи, разлика няма. Защо? Защото няма вярата в Бога да бъдем послушни. Послушни на това, което Бог. И затова обещавате ли, че ще наставлявате децата в пътя Господен. Бог да ви благослови. Така, и сега нека да се помолим. Отче Свети праведни, благодарим ти за тази чудно привилегия, която ти ни даваш, да присъствам на това кръщение на тези деца, които ти си призвал, Отче Влади, ти си ги подарил в техните родители, за да бъдат за радост и твоето благословение да бъде с тях. И ти се моля, Отче Влади, сега, да ти изпълвай с духа си и да ги наставляваш в пътя Господен, да ги обмъдряваш, да бъдат за благословение на дома, на дома си, в който живе и да бъдат за благословение на твоята църква. И ти се молим да благословиш родителите им, да дадеш мъдрост, да ги наставляват в пътя Господен, да се радват в това общение, в което ти си ги подарил за тяхна радост. И това е твоето благословение и ти се молим да ги умъдряваш духът си, за да може тези деца да растат в познаването на Господ Исус Христос, да израстват чрез твоята благодат, за прослава на твоето ми, да ги използваш в твоята църква и да ги използваш в твоето дом, за прослава на твоето ми. Отче Святи, праведни, молим ги си в името на твой възлюбен син, да ги изпълни с духът си, Твоя сега да ги обличе с сила, да стоят твърдо и неотказно в Твоята благост. И ти се молим сега, Твоята благодат да бъде върху тези деца и Твоята мъдрост. И Душа Благи, изпълвай ги с сила, обличи ги с Твоята мъдрост, изпълвай ги с Твоята благодат, да растат и в ръст, и в ум, в познаване на Господ Исус Христос, да бъдат съвършено благословени чрез Твоята благодат. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святото, да бъде с вас, да бъде с Святото, да бъде с всички нас, Твоята Трепоща. Амин. И сина, и Святия Дух, амин, Святия Дух, изпълнява. Бериван се казва. Бериван. Бериван. Бериван, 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 и сина, и Святия Дух, амин, амин. И сега. Отричите ли го от Сатана? Отричеш ли го от Сатана? Отричеш ли го от Сатана? Отричеш ли го от Божия пророк? Сложи ли се с Христос? Амин. Ще влади се. Благодаря ти за всички. И сега. Мета на Отца и Сина, и Святия Духа, помазанието на Свята Господ, да бъде благодат за слава. Амин. Името на Отца и Сина, и Святия Духа,
познанието на света до Средневековския свят, да те води да става. Амин. Господи, да идва Господи. Амин. Изправете се. Пъче се едно правило. Благодарите за те, което се преминавате. Благодарите за твоята благост и за това, което се стане. Благодарите за всички тези даши в нашата живота. И сега ти се молим, което благодарят. Христовата църква, целият свят, сега и през векове. Амин.